Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим ти, че ни събра и този ден. Халилуя! Да, следобедна молитва. Благодаря ти. Ние сме дошли да ти благодарим за здравето, за храната, за облеклото, за въздуха, халилуя, за мира, който имаме в църквата, халилуя, и в България. Молиме те да ни опазиш от лукавия, амин, да ни опазиш от Сатана, от духа, амин, на Антихриста. Амин. И от духа на лъже пророка, който се развиха в последно време по целия свят. Господи, ние виждаме, че е настанало време разделно и ти искаш от всеки един от нас да се определи на коя страна ще застане. На страната на мира или на страната на войната, на страната на греха или на страната на светоста. Ето, ние виждаме, че точно това време дойде, дрехите падат и всеки показва себе си на какво е способен. И затова ние те молиме, Господи, да ни помогне, защото лукавия ни атакува от ляво и от дясно. Молиме те да опазиш църквата си в святост, църква без петно и без бръчка. Молиме те, Господи, да ни помогнеш да се свестим, да се опомним и да разсъждаваме, както каза на апостолите, защо сте неразсъдливи. Да разсъждаваме, а ти ни говори, Душе Святи, и ни предпазвай от грешни постъпки. Предпазвай ни, Господи, от грешни решения. Предпазвай ни от дух на осъдителен дух, от дух на презрение, от дух на гордост, на високомерие, от погрешен път, за да не се заблудим и да се отклоним от тесния път. Амин. Ето, ти си ни показал тесния път. И той е пътя на Евангелието. Алилуя. А в това Евангелие ни е записано какво да правиме, за да ни бъде добре и как да влеземе през тесните врата. Защото няма друга врата, освен положената, няма друга основа, освен положената, и ние знаем коя е тази врата, и това е вратата Господ Исус Христос. И ние сме дошли сега при теб, Господи Исусе Христе, с греховете си, с недостатъците си, с заблудите си, с отклоненията си, и те молиме да ни свестиш, да ни упомниш, да дойдеме на себе си и да постъпваме така, както ти искаш да постъпваме в твоето учение. Амин. Благослови ни, помилвай ни, прости греховете ни. Да, Господи. Помогни ни да се осветим, да се очистим и да внимаваме на живота си, защото знаеме, че мнозина от нас са болни, а и някои умират поради немарливост. Да, Господи. Поради нехайство. И не ги интересува дали са чисти или нечисти, и затова знаеме, че много народ загина в Библията в Израел. Така става и сега в църквата. Църквата се очиства, освещава, и ние те молим да ни опазиш, да не се отклониме нито наляво, нито надясно, но да държиме Твоето Слово, Твоите думи. Не думите на политиците, не думите на философите, не думите на мъдреците, а думите на Божието Слово. Ай, да бъдат в сърцата ни. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, славиме те, величаеме те, поклон на святото ти име. Душе Святи, молиме те, ти ръководи това събрание. Поклон на святото ти име. Амин. Така, може да седнете. Че някои са преминали, така ми чинали поледи на Лил Столова, и аз чувам, и за да не загубят спасението си. Имам един псалом, даже там псалом казва, че правен се взима и никой не мари, защо се взима. Е, ама това не се покрива с праведния, брат. Не, това е второ. Праведния се взима преди да дойде злото. Ама тук става въпрос, че поради немърливост. Моля ви се, искам да ви кажа преди да, защото знам, че се коментират събитията сега. Бог скърби.
2017 година, на 24, 2017, на 24 декември, на бъдни вечер, аз се не се помолих, а реших да почна да пиша по скайпа да честита на хората и сега помолих се, след като почнах да пиша: Господи, ето, поздравявам моите брата и сестри, честито Рождество Христово, да сте живи и здрави, да сте радостни, да сте весели, да сте и така нататък. И изведнъж Святия Дух заговори в мен и казва: плачи, плачи и пиши, плачи и пиши, плачи за пастирите, плачи за християните, плачи за владиците, плачи за управниците, плачи. Защо да плача, Господи? Плачи и пиши за владиците. И сега подпечатате, значи тая книга, Отклонението, и между другото в това отклонение си спомням, че бях написал едно изречение, че дявол от малки децата се старае да ги плени с някой идол. С един идол колата, друг самолетчето. Един иска да стане летец, другия иска да стане състезател по автомобилизъм. И задачата му е това, и колата му става идол. И като написах тия как почва дявола да лъже хората от деца, казва: абе, това за деца трябва да го махна. И бех решил да го махна, и като Ники, тука ли си? Ники. А? Не. Няма го. Нямам. И Ники като си купи тая кола и си даде 40 и колко хиляди там, видях, че не съм сгрешил. Дяволът го е вързал още от малък. Той е поклонник на тия коли. Друг е поклонник на самолета. Ще стане летец. И като стане летец, какво ще стане? Шофьор на самолет. Шофьор на самолет, каза един от политици. И какво е това? И какво? И рано или късно той се старае да ни удари с тия идоли. Но сега относно войната. Много ви се моля, внимавайте. Има информация, че е потопен, нали, кораб, какъв е? Крайцер ли е? Да, с 500 души моряци, не се знае дали са спасени, дали не са спасени. И внимавайте какво ще кажат. Ако кажат, така им се падаше на тия руснаци там, нали? Така ли им се падаше? А тия моряци имат майки, бащи, те са пратени. Никой от тия моряци не е отишъл доброволно да отиде там и да стреля. Ама спасени, изведени, да? От кораб. Едни казват са спасени, други са се удавили, други... Ама не ги вярвайте, бе, лъжат и едните и другите. Бе, телевизиите лъжат, и едните лъжат, и другите лъжат. Нема разрушена болница, нема разрушено това, и после показват разрушени болници, разрушени училища. А нема загинали от тия, нема загинали от уния. Има 5000 руснаци убити, 10 000 украинци, деца, момичета и така нататък. Какво иска Господ, когато чуваме това? Да не кажеме, така им се пада. Разбирате ли ме какво ви говоря? Защото сте вземали страна. Ако вашите дъщери бяха изнесилени, как щехте да реагирате? Ако вашите синове бяха се удавили, как щехте да реагирате? А и едните и другите са деца на Бога. И едните Бог плаче за тия, плаче и за ония. Исус плаче и за тия, плаче и за ония. И тук сега Господ ни изпитва. Ха! Падаше им се там на тия. А, това им се пада. Но, дали сме невинни? Защото ние казваме, слава на Бога, че тук няма война, че няма тук бомби и така нататък. Но аз като вървам тук и София, и като гледам блоковете, и си мисля. Той е блок вътре в апартаментите. Аз не вярвам да има апартамент, в който да няма нищо откраднато. А Господ казва чрез пророк Захария.
Какво виждаш, сине човешки? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезе в дома на крадеца и ще унищожи него и камъните му и дърветата му. Разбирате ли какво става? И ако почнат да падат бомби по нашите блокове, какво ще кажем? Господи, ето ние сме невинни. Ама вие не знаете ли, че има свита, който хвърчи и този свита ще влезне в домовете ни, ако имате нещо крадено. И аз не знам, нали, имало е хора, при мен са идвали и казвали, аз не съм откранал нищо, не съм откранал нищо. Какво работеше? Чето водителка. Взимаше ли химикалка? Химикалка. А листа? Взимах. А това? Взимаш. И всеки там, където работил е нещо, взимал. И какво иска Господ у нас? Да се покаем и да кажем, заслужаваме бой. Но благодарение на смъртта на Господ Исус Христос сме живи. Благодарение на кръвта на Исус. Благодарение на жертвата. Благодарение на Него съществуваме и живеем. А оставете на Бога Той да разпределя кой е справедлив и кой не е. Защото всяка неправда си получи своето наказание. Няма да стане. Няма да стане. Ето, нали, ние си говорим с Юли, той ми разказа един случай, че защитен е, защото какво беше направил там на дедо ти брат му? На моят дядо. Да. Той преди 9 септември е нахранил там един човек. Един човек, който е бил гладен, нахранил го и този човек се оказва, че е командира на партизански отряд после. И когато ги арестуват него, той го пуска. Мой братовчет. Мобилизират ги там да търсят шункари, партизани. Върват, аз съм ви го казал, на 5-6 метра един от друг. И той вижда в едно храстче, се е затрупал някакъв, обаче му се виждат очите. И той го вижда и само му казва така. Минава по край него и си заминава. Идва 9 септември, събират всички тия от Долно Камарци, Елин Пелинска околия, които са ходили да търсят шумкари. И той е вътре. И двама по двама, трима по трима изкарват и ги трепат. И него го викат и той вика, братя, един път ще се мре, с Богом прощавайте, мен ще ме застрелят, защото ходих да търся шумкари. Обаче като влиза вътре, вижда един човек, седи на един стол и той го пита, ти мен познаваш ли ми? Той гледа, не те познавам. Огледай ме по-добре. Не за първ път ви виждам, не ви познавам. Ти ходи ли да търсиш шумкари? Ходих. А там видял един да се е скрил в един храст. Видя го. Какво му каза? Ето това ти спаси живота. И той, мой братовчет Петър, доживя до дълбока старост. Той беше на 30 години, когато аз съм бил на 10. Нали, 20 години по-от. Доживя. Защо? Справедлив е Бог. Направи доброто, то ще ти се върне. Внимавайте как реагирате сега. Много ви моля, много хора християни, така им се пада на украинците, така им се пада на руснаците. Абе, внимавайте какво говорите и сега Господ ни изпитва. Така им се пада. И Господ се казва, така ли им се пада? Айде и на вас да ви се падне това, дето вие заслужава. А да ви се падне това, дето заслужава. Кажи, брат Кри. Брат, който е сънал на самолета, не че се съмнявам тебе, ако е дори тук, помоли го да го каже, сега искам да го питам какъв модел самолет е сънал. Какъв самолет? Като самолет е пуска бомби на София. Това е брат, който е сънал в сън. Абе откъде да ти знае самолета, бе? Не, брат, ако дойде нека... Е, бе, го е, брата. Какъв беше самолета? Руски или украински? Хайде, бъде, да ти знам самолета. Моля ти се, вижда самолет, лети и пуска бомби. Да, защото бомбите вече не са така, не ги пускат. Сега от ракети ги пускат. А, не ги пускат така бомбите, а пускат ракети в блоковете и разрушават. Да, да. Нали, стрелят с ракети. Сега е по-модерно. Ама той може да дойде някакъв по-такъв. Може такъв самолет от Албания, по-стар брат Христо Дето. Не е с ракети. Папата беше публикувал един снимки, пратен от Украина, не избухна ракета там, дома падала и ракета се не избухна, човека се моли. Човека се е молил и ракетата не е избухна. Ами, така е, Господ ще те опази.
Защо? Защото каза, от лявата ти страна ще падат хиляди, от десната ти ще се препъват десетки хиляди, но ти ще стоиш. Защо? Защото положи упованието си на Всемогъщия. Ако уповавате на Всемогъщия, каквото и ще да правят с вас, не се бойте. Не се бойте, ще ви заплашват, ще ви... Нали, това ще направим, онова ще направим, нищо няма да направят. Ще направят това, което Господ каже. От огъня Господ ще ти избави, ако Господ е с тебе. Но Господ ни предсежда сега. Внимавайте и не се вързвайте, по-добре не ги слушайте тия телевизионни коментатори, защото всеки си говори, говорят е така на исламе, но падат ни дрехите. Падат ни дрехите, това видение, което го е видал този брат в Бургас ли беше? Бургас. Изведнъж дрехите на християните в църквата падат. И се оказва, че 90% от християните са сламени и само няколко са железни. Само няколко са железни. Аз също сънувах сън. Дрехите паднаха на едно огромно множество на една гара. 90% от хората беха сухи кости, не кости, сухи дървета. И само малък процент, около 20 души, 20-30 души бяха железни. Всичко другото беше дървено. Готово за огъня. Готово за огъня. И това сме ние в църквата. И сега минава този изпит. Трудно е, но разберете го. Не може да се радваш, когато един руснак е разстрелян. И майка му и баща му плачат, а ти се радваш. И един украинец е разстрелян. И едно момиче украинче е изнасилено и ти се радваш, а майка му и баща му плачат, а ти се радваш. Нали, какво ще стане? Същото ще стане с дъщерята и внучката. Същото ще стане с сина ти, ако се радваш. Ние не можем да се радваме. Не можем да се радваме на това, че загиват хора. Господ плаче. И за това се молиме. Господи, дай мир. Мир. И дай мир на този братски, на тия братски народи да не се избиват. Но брат Ради сънува сън. Сутринта сънувах, че бях в село Винарско в България. И живееме в края на селото, от северната страна. И от севера се приближават черни облаци и с тях вълна от лед, от която замръзваше всичко по пътя си. Ти бе в небето и умоляваше Бога тази вълна да спре. Но тя не спираше и ти се отчая. Аз видях вълната и оставих майка ми вкъщи, в стаята и брат ми и другата стая. И се отдалечих към центъра на селото и влязох в ресторанта, като тъжах за майка ми, дадоха ми малко нещо като сухар. След това излязох вън и извиках отдалеч леля ми, която бе при една наша близка центъра и исках да си отида вкъщи да видя майка ми. Понеже вълната отглед бе спряла до нашата къща и исках да видя майка ми и така нататък. Вълна от студ, от мраз. Така, нека да внимаваме. Много ви моля, не се радвайте. Много ви моля, не се радвайте, когато чуете. Един руски, крайцер ли се казва, е потопен. Флагман. Флагман на Черноморския флот. Флагман. Флагман, да. Но първия кораб. Най-големия кораб е потопен. И ние сега трябва да се радваме. Не се радвайте. Падна еди кой си град. Не се радвайте. Моля ви се. Не се радвайте. Плачете. А Господ ми казва, Господи, зарадвай ни на Рождество Христово. Той казва, плачи. Плачете. Плачете, християни. Плачете.
за децата си, плачете за роднините си, плачете. Ето сега моя, на първи братовчет, дъщеря му е болна. И аз си казвам там на дъщеря и да ми се обади по телефона, не дъщеря, а на племеницата й, да ми се обади по телефона. Тя казва, няма да ти се обадат, те крият, те не искат да се знае, че е болна и така нататък. Какво да направя с тия мои братовчети? Те имат своя воля. Аз им казвам, за да живеете, трябва да се покаяте. За да живеете, трябва да се изповядате по мирния договор. За да живеете, да оздравеете. Моли се за мен, моли се за леля ми, моли се за Вуйчо ми. Абе, моля се, но няма да стане. Е, сега на телефона ми се обажда една сестра от Кюстендил. Айде да не ни казвам. Много съм ле, депресия, страх, немощ. Ходиш ли на църква? Ами спрех да хода на църква. Ама няма да бъдеш добре. Няма да бъдеш добре, разберете ме. Защо? Защото така е казал Господ. Така казва Святия Дух. Общението ви в Христа Исуса ви очиства всеки грях. Какво става в църквата, не знам. Но когато говориш против църквата, против църквата. Ами тя църквата, всички са стъпили, всички са, нема не знам какви си, и аз ги виждам как един след друг тия хора си отпадат. Ами какво да правят в църквата? Те са над мен и те са не знам какви. Пастирите са лъжат, пастирите това, пастирите това. Какво е църквата? Когато говориш против църквата, какво правиш? Ами служиш на духа на Антихриста. Служиш на духа на Антихриста. Защо? Защото църквата е тялото на Исус Христос. Църквата е тялото на Исус. Много може да сме лоши християни, но сме християни. Но сме християни. И Господ е дошъл за лошите. Ето тук, погледнете се вие тук, има ли някой от вас, някой академик? Аз не знам, Патриков да не е. Нали, дай, той работи в Академия на, на науките. Има ли академици? Нема. Има ли прославени артисти? Има ли някакви прославени? Нема. Обаче ето тия Господ ги избира и казва, стой тук в църквата и се не бой. Не се бой, не се плаши. Стой тук. Който приеме, печели. Който повярва, ще бъде спасен. Който не вярва, ще бъде осъден. Ще бъде осъден. Затова ви моля, въздържайте се от коментари по адрес на църквата. Църквата е това, църквата е това, църквата е това е Христовата църква, бе, това е Христовата невеста. А работата на дявола е, нали, той е пастир да каже една лъжа, он е пастир да извърши предателство, другия нещо да някоя хула и заради него ти да напуснеш църквата. И сега тая сестра вика, немощна съм, страхове, болести, ходиш ли на църква? Не хода. Еми оттам са ти проблем. А, на тебе ти е лесно. Не е толкова лесно. Ма как не е лесно, бе? На едно възкресение Христово, нема го Антонио да ви каже. Всяка година на възкресение Христово, точно на самото възкресение, аз ходех или в Александър Невски, или в Света София. Там се влизаше с пропуски. Имах един приятел, свещеник, той ме снабдяваше, той вземе пропуски, излезе отвън и ни раздаде, за да може да влезне. И там идваше една жена от младост 2 в Света София. Тя едва ходеше. Изкривена беше, едва вървеше, но всяко възкресение Христо, аз там съм я виждал не. Ми викам, що не си отидеш там в младост 2, има манастир? Не. Аз тук съм си свикнала от младо, от дете, от момиче, тук в Света София. Тук. Как тя може да отиде? Ние не можем, защото сме немощни. Така че не презирайте църквата, внимавайте, брати и сестри. Това ви го говоря, защото
виждам как хората залитат, а това е духовна гордост. Тая църква е такава, оная инаква, тия конгрешани са такива, па баптистите не знаеш па какви са, па уния 50-те и какви си, па православите па съвсем са отпаднали, да не говориме па за католиците, а Господ скърби за всяка човешка душа. И така, да се опазиме, ние може да кажем това, което не е справедливо, което не е вярно. Което не е вярно, ще го кажем. Но това не значи да се отстраниме от църквата, защото не знам как става, но знам и вярвам, че е така. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. И не само дядо Иван от Долон Камарци, и много други са ми казвали. Като хода на църква, след това ми е леко-леко. Като хода на църква и на мен ми олеква. И на мен ми олеква. Защо ти олеква? Защото товара ти оставаш в църквата. Оставаш го в църквата. И затова моля ви се, много е важно, понеже виждам как се коментират нещата, как се гърмат и по телевизия, и как се обличат хората, и почват да съдат, и почват да се радват на злото, и то ще дойде в домовете. Аз ви казвам, внимавайте как реагират. Умрял, загинал. Има един случай, аз съм ви разказвал. Втората световна война имало един германец, който е бил ужас. Летец изтребител. Може би към 200 самолета е своя. Той е излезен и във въздуха. Англичани, американци, всичко бега. Обаче англичаните му скоряват някакъв капан с някакъв балон. Някакъв такъв балон. И в този балон има скрито оръдие. И не знам както са го свалили. Свалят. Нали? Той лети там на техна територия, свалят го, той е загинал, събират му документите, правят един пакет с личните му вещи и летат над позиция на германците, пускат го долу с парашут и в този пакет отгоре пише: вашия летец беше изключителен герой. Отдаваме му последна почет. Чувате ли? Да. Враговете му отдават последна почет. А нека ние се радваме, ето, свалихме го. Отиде при дяволите. Така че не се радвай на врага си, отдай му последна почет, защото и ти си смъртен. И аз съм смъртен и ти си смъртен. Само че някой може да не умрат, а да дойде Исус след една 2 години и да каже: хайде, тръгвайте. И понеже два пъти съм сънувал сън, че става грабването. На Камарци съм, долно Камарци, гледам небето през нощта и се вижда този, как се казва, Млечния път. И точно там, където е Млечния път, небето се разтвори. И оттам огромна светлина заля земята. И аз както си бех в двора до крушата, изведнъж ме дигна една сила и нагоре и аз се развиках: грабване на църквата! Това е единия път. Втория път съм в завода, където работя. Изведнъж ме грабва силата и аз политам и викам на колегите: Иване, грабване на църквата, бе! На той вика: аз ще остана. И на другия ден отивам и му казвам съня. А той е даден му заради него, не заради мен. И той ми казва: с нощи се молих и каза: Господи, когато дойдеш и грабнеш църквата, моля ти се мен ме остави, да видя какво ще стане с Израел. Абе, викам, имаш ли кълбе? Какво като видиш какво ще стане? Любопитство. Да види какво ще стане с Израел, мен ме остави. И ще го остави, защото аз оставам ви. Защото няма да те грабне без твоята воля. Така че може да дойде всеки момент да ни грабне и тук да стане ад. За това бъдете готови, пазете се, моля ви се, никога не осъждайте, не взимайте страна, не се занимавайте с политиците. Политиката непременно ще те настрои против други човеки.
Непременно. Земеш ли страна, край с теб. Дяволът е вързал. Земеш ли страна на една страна, земеш ли край, вързан си. Почваш да мразиш останалите, които са от другата партия. И затова не се занимавайте с политици, а пък хората, вижте какво правят. Всеки ден нови партии, нови партии, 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 без да знаят къде отиват. Добре, сега ще попееме. 805. На търбения кръст, там на Голгофски кръст, предаде сам Исус на Бога своя дух. Жестока пресмъртта, ужас, велика любов.
806, моя Библия. Понеже питам тия сестри, които паника така, немощта съм. Ходиш ли на църква? Ами не, не хода. Ами за това си бе немощна. Ами за това си немощна. Ама сега искам и да я попитам, да ги попитам тия сестри от Казанлък, от Стара Загора, от Юстендил. Немощни сме. Ходите ли на църква? Не ходим. Сега забравих да ги попитам. Четете ли Библията? Ами не я четете. Еми немощни ще бъдете, разбирате. Захвърли сте Библията, не ходите на църква и оле, не сме, ама хората в църквата не са добри. Е, какви искате да бъдете? Какви искате тия хора в църквата да бъдем? Да бъдем идеални, светци. Когато влезе един човек от света в евангелска църква, обикновено, и на мене съм и свидетел, това ли много хора? Аз съм голем грешник, а тия хора са светци. Обаче като почне да ги разпознава един по един, вика, о, и те са като мене, горхите хора. Ама такива сме, грешни, това сме. Обаче Господ иска да се поправяме, лека по лека. Ние не знаем как става това поправяме, но не сме точно такива, които сме били в начало. Сега, понеже Димчо ми се оплаква по пътищата и аз му викам, ти помеш си много нервен, ти си караш, ти състезател за това. И сега, колко пъти хода на село, толкова пъти си имам разправи с шофьор. Абе, завивам си, дал съм мигач на лево. Двете ленти са за на лево. Аз си върва в средната лента и си минавам на лево. Един отзад ме бута и иска да мина напред. Левата е празно. Засили малко напред да си свие в дясно. Бута се в мен. И като се избута в мене, ако не бех завил от веднъж, щеше да ми отнесе огледалото или шехме да се ударим. И той спре пред мене, стезна и ми вика. И Димчо вика, ако всеки ден си ще видиш какво става. Е такива хора по пътища. Обаче аз си викам, какво да става? Да следна и аз и да почнем да се бием. Да следна и да почнем да се бием. И да му кажа, абе ти, какво ми викаш? Левата ти лента е празна. Къде се буташ в мен? Като искаш празно, мине напред. Ми изпревари, къде се буташ в мен? Аз не съм ти виновен. Аз си карам в лентата. Обаче това е, хората са такива. Хората са такива. Лека по лека. Ние трябва да свикнем, да свикнем, този народ е изнервен. Хората затворени вътре от тази пандемия. Но тази пандемия Господ е допусти. Но той е писан в Библията. Ще има поразени от мъртви, поразени от единия край на земята до другия край. В целия свят ще има поразени от тази или от друга болест. Ще има поразени от наводнение, от бури, от ето тази вулканичната активност, активира се вулканичната дейност на земята, активира се по цялата земя. Какво става? Господ знае какво става. И ние ще бъдем изпитани. И не бързайте да отсичате, като това си го заслужава, оне си го заслужава. А ние какво заслужава? Какво ние заслужава? Той явя. И сега, не четеме Библията, не ходиме на църквата, ама оле не страхове, ми така ще бъде. Ходите си редовно на църква. Това, което го пееме сега, правиме ли? Всеки час предаваме ли сърцето си на Бога? Или предаваме сърцето си на света? Или предаваме сърцето си и почваме да кричим. Ей, домати по 8 лева, какво е било това чудове? Кога доматите са били 8 лева? Ама вие не знаехте ли, че така ще стане? Вие не знаехте ли, когато гласувахте, че стане така? Питам тия деца гласувах, защото ми се обадиха едни сестри и казах, брат Петър, какво ще стане сега тия, които вземаха властта? И аз им казах, ето пред Бога казах. Ще стане Жан Виденов номер 2. Това ще стане. Нема друго да стане. Ама не, те казват, сега ще увеличат пенсиите, заплатят. Те ще ги увеличат, ама какво ще си купиш с тези увеличени пенсии?
какво си купиш? Така че това не дейте дава ума си там и да се нервирате, че доматите са нали, еми, ще си купиш един домат, няма да купуваш цяло кило. На времето аз като отидах в Чехия и ги гледам на пазара, жени се наредили и си купуват един домат. Купуват си една краставица, един домат. И аз викам, какво правите вие? Защо бе? Защо трябва да купувам 10 домати и трябва да се скъпат? Нали утре като ми трябва, пак си купа един домат. Така ще стане и при нас. По едно домаче си купуваме, правим си сладката и благодариме на Бога. И благодариме на Бога. Гладен ли е някой от вас? Гладен ли е? Имате ли хлеб? Имаме. Ами не давайте мислите си там. Не давайте мислите. Ама аз искам да имам вила като еди кой си. Не можеш да имаш вила. Защо? Защото за да имаш такава вила като еди кой си, трябва да продадеш душата си на тяло. И да почнеш да правиш далавери. И да почнеш да крадеш. И да правиш други неща. Или да си съсипеш живота, няма да почиваш. Нали Господ казва, 6 дена работи, 7-я почиваш, но ти 7-я ще работиш. За да спечелиш още пари, ще се разболееш и ще ти остане вила. Аз ви казвам това от личен опит. Мога ви моля, не се пресилвайте. Сестра ми имаше вила в Рударци. И вървиме по от Марчаево до Рударци пеша. И като вървиме, тя казва, ева на този човек. Сам си изгради, гледай хва голема двоетажна къща си и направи. И към сестро, не бързай да му се радваш. Какво искаш да кажеш? Пак ще дойдем до година и ще видиш. И като минаваме до година, на вратата некролога на този, дето си е направил двоетажната къща. На другата година пак, друг. Същата история. До нас един си прави къща. Сам. Работи в железниците, не знам. Машинист ли е бил, какъв е със железницарски дрехи. Цело лето там, аз отивам на събота неделя, той там копал, направи къща, ограда направи, железна врата сложи и хоп, некролога на железната врата. И пак викам на стена, сестро, а тя много хваща. Е мала това, гледам, сам си направи, вика, къщата, направи си оградата, направи портата и хоп, некролога на врата. Видя ли? Разбрахте ли за това? Това като го пееме, не само да го пееме, ама да го изпълняваме. Всеки час, всека минута, всеки час. Господи, къде съм? Къде се намирам, Господи? Това ме открамна тук, това ми крещи нещо и ми вика. Аз къде съм? Да слеза ли е да го ударат се може ли? Нали? Или да кажа, Господи, прости му, аз му прощавам. Моля ти си и ти му простиш. Аз му прощавам. Да предаме всеки час, моето сърце предавам всеки час в Твоите ръце. Правиме ли го, или само пееме, а нищо не правим. А Господ иска да го правим. Всеки час, от време на време. Аз се молих на времето, извинявайте, се отклонявам, като работя. Господи, искам на всеки час да ме подбуждаш да заставам на молитва. Всеки час. Аз съм на работа, работа. Приемам някакви гайкери, отвивам и какво правя. Веднага идва в мене желанието да се помоля. Спирам за една минута. Господи, къде съм? Какво ми е настроение? Карам ли се на работник? Викам ли, това писна ми от тебе. Омръзна ми твоите дали такива, да не казвам какви работи. И понеже Господ ме изобличи от един такъв случай, това момче беше сираче, кръгло сираче, и аз го нарогах там, защото беше направя една пакост. Правим една машина, я пращаме в Англия, Лондон, на панаира, а той я подкара и удари в буйте там на бояджите, я помлее и трябваше да оставаме цяла нощ да го правим, да я чистим, да биеме. И аз го наругах там и Господ ме изобличи от тогава и благодаря на Бога. Но това беше малък период от време в живота ми. Всеки час Господ ме буташе.
да ми каже, до тебе съм, тука съм, тука съм, не бой се. И когато в такива моменти ти си във връзка с Бога идва и някой те плаши, ти му се усмихва, защото знае, че Господ е до тебе и нищо не може да направи. Нищо не може да ти направи. И се чувстваш в безопасност. Така че това като го пееме, нека да го вършим. Нека всеки час, молете се и вие във себе. Всеки час. А сега искам да ви кажа и нещо друго. Господ ми каза 10 часа да си в леглото, 3 часа да си станал на молитва. Ако 10 часа не съм в леглото и се мотам до 12, до 1, после да спивам 20, събуждам 6 и в 3 не съм на молитва. И после дъна ми не върви както трябва. Не ми върви дъна както трябва. Затова направете си, не казвам също го направете, легите си в 10, легите в 11. Може в 4 да станете, може в 5. Но не тръгвайте без молитва. Не излизайте от вратата без молитва. Една сестра ми се обажда, панала си чупила крака. Помоли се като излезе от вратата. Не съм много бързах. Еми, защото много бързаш. А ще стигнеш на време. Още казвам ви го от опит. Когато работех и съм закъснел, спал съм се малко, първо се обличам, мия се и тичам. И закъснявам за работа. Пак съм закъснял. Спирам, измия се, помоля се. 5 минути се помоля, рейса идва на време. Другия, точно на време, оп, стигам на време на работа. Господ има грижата на тази. Молете се сутрин, молете се на обед, молете се вечер, молете се, молеви се, молете се, предавайте сърцето си на Бога да бъде очиствано, да бъде освещаван. И така, моя Библия, Димчо има дума. Моя Библия, мой картира си, колко радост вибаш ти в мен, що поемате с твоите ръце и четате с тяки редове. Вихнехме
Христианската телевизия е един от артистите, който изпълнява не Гипс, какъв беше това? Мел Гипсън. Мел Гипсън, а друг Джон, нека ми гаше. И той разказа, че и на него, както и на Мел Гипсън, му се извадила едното рамо. И на него също му се извадило едното рамо, но при него има и нещо друго. Когато минава, казва там Мария, и аз се обърнах така, за да й кажа нещо, и като казах така, и си прехапах, вика езика. Направо си прехапах езика и тука течеше кръв от езика ми. И изживях това, което Исус е изживял на Голгота, но не, но бех накосан вече да си замин. И Сатана постоянно ме е така, ще умреш тука на кръста и ще видиш ти един Христос. Ами и да умра, и да умра. Но ние, той го е живял на кръста, ние го четеме, пееме го, нали, умра там на кръста, ама ние, нали, сме си надобре. И ако некои ни удари малко заради Исус или ни каже, абе, ей, християни, ти си ненормален, ти вярваш, ти си, нали, готови сме да се караме да се пием. И ако помниме, ако помниме това страдание, тия мисли да бъдат в това, което пееме, нали, и не само да го изпееме, но да го живееме и да знаеме какво е станало на Голгота, ще бъде живота ни съвсем друг. Ще се промениме, а не сме се променили, брати. Извинявайте, не сме се променили. Аз вярвам, че има християни сега, които с удоволствие, нали, ако им кажат, тук беше това, Зеленски го убиха, сега е такава се пада. Или Путин е загинал, сега е така му се падаше. Така му се падаше. А Исус плаче за единия, плаче и за другия. Исус плаче. Плаче за тия хора, които загиват. Ние, християните, не трябва да взимаме страна. Вземем ли страна, вземали сме страната на дявола. Разберете ме. Нема прави, ни един нема прав. Бог го допуска. Защо Бог допусна Втора световна война? Той знае защо. Защо допусна Първа световна война? Защо допусна България да падне под турско робство? Сега немало турско робство, имало османско присъствие. Глупости. Абе, говорете си истината, бе. Имаше турско робство. Имало е турско робство. Защо? Защото се отклони българския народ в греха. Кой е виновен за войната в Украина? Греха! Греха! Поп Богомил, лазаръци, не знам какви си, ходят голи, свети, кой беше патриарх Търновски, Теодосий Търновски забранява съборите. Забранява съборите, защото на тия събори всичко е пияно. И по една седмица не изтрезняват. И Господ ги докара тук, за да ни вкара въпред. И сега аз не ви препоръчвам исляма, но вижте какво става. 60% от новородените българчета са извънбрачни. 60% от децата са под проклятие. Те са извънбрачни. Повече са. Не са 60, повече са. Е, официално, поред, в Европа сме на първо место заедно с французите. А Русия ни изпреварва. Нали, по-далече от нас. На първо место е са руснаци в света, а ние в Европа. Заедно с... Турците нямат това знание, нямат тая светлина. Обаче в Турция процента е 3. 3% са извънбрачни.
3%. Всички другите са семейни събрани. Сега аз не казвам на тия деца, дето са родили така, че те са виновни, но Господ е дал шанс на тия деца да се покаят, за да влезнат в Божието общество. Иначе, поред Стария Завет, 10-то поколение нямат право да влизат в Божието общество, роденото от блудство. Нема право да влиза там. Сега има право да влезне и блудника, и прелюбодейца, има право като се покая. Исус е дал шанс. И сега ни дава шанс на нас. Ще очиста земята от това извъртено и нечестиво поколение. И той почва да я чисти. И ние викаме, ма чакай Господи, какво става тук? Тие са виновни, ония са виновни. Тие са виновни. Тие пуснаха някакъв вирус тук, коронавирус. Ония пуснаха. Не са пуснали никой. Господ каза, че очисти земята. От това извратено и нечестиво поколение. Какво да направим? Ето, давам ви шанс. Сключете мирен договор с Небесното Царство. Ето ви един мирен договор. Ще докараме на печатилица сега мирни договори, ама не го слагай там на библиотеката. Аз си го чети от време на време и си отбележа. Ето, тука ми има. Ето, тука ми има. Господи, моля ти се, прости ми тоя грех и тоя грех. На мене тоя ми направи един хвост и зло. Аз от сърце го прощавам. Не може да се очистиме от злобата, от омразата. А ние, абе, тоя ми направи един хвост и ама ето, виде какво стана с него. Това му стана и онова му стана. Добре, сега ще пеем по-малко, но това, което пеем, трябва да го живеем. Нека да се оглеждаме и да видим, живеем ли го това, което го пеем? Дали е така? Дали предаваме сърцата си на Бога? Дали четеме тая Библия? Ние сме служили там некъде? Имайте предвид, че това е Божие Слово. Сега тук е останало впечатление, нали, аз съм говорил нещо, че нали, това е, повтарям го, папата отива в Германия и разказва един виц, където един селянин отива в Ада и пита, тук е пълно с протестанти, нали? Еми да, има много протестанти в Ада. И православни се намира, има и православни. А католици нема, нали? А, пълно и с католици. То е как така? Отива селянина при Свети Петър и пита, тук в Рая нема протестанти, нали? Баптисти, методисти, адвентисти, няма. И православни няма, няма. И сигурно е пълно с католици. А, и католици няма. Е, така какви държите вие в рая? И апостол Петър отговаря. Християните и някои добри човеци. И сега от това някои добри човеци са разбрали хората, че може и да не си християни и да влезеш в Небесното Царство. Освен това, нали, аз съм го говорил това. Йов, Данаил и Ной, ако кажа да мине меч, да изтреби люда и добитък, или мор, или градушка, или това, трима души живяли на земята, могат да спасат душите си със собствената си правда. И те са Йов, Данаил и Ной. Край. Трима могат, но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите си. И сега, ми се обажда, ти казва, и ти какво искаш да кажеш сега, че нали, Йов, Данаил и Ной без да вярват в Исус Христос са се спасили. Не искам да кажа това, защото Йов казва, вън, когато изгние тая кожа, в плътта си ще видя лицето ти. Какво означава това? Ще те промени. Ама Йов вярва, че ще възкръсне, че ще види лицето на Бога. Същото говори Исаия, също говори и Данаил. Йов, Данаил и те вярват във възкресението на мъртвите. И тия, които вярват, естествено, тия, които са вярвали, че ще дойде Изкупител, се спасяват, че ще дойде. Тия, които са съвременици на Исус,
се спасяват, че е дошъл. А тие, които не сме съвременици, вярваме, че е дошъл вече, възкръснен, но пак ще дойде. И на основание на тая вяра ние се спасяваме. И така, днеска е Лазаров ден, малко ще се отклониме от, нали, трябваше 12-та глава ли, Матея, но сега сме на 11-та глава от Йоанна, да поговориме за възкресението на Лазар. Това е едно по-специално събитие в Евангелието и ние трябва да го вярваме, че е станало, независимо от това. Един ден, като влезнах в храм паметник Александър Невски, обикновено минавах оттам след службата, ходех на Бачо Кирио и оттам, като свърши 12 часа, аз отивам през Александър Невски и там си срещах с хора да си поговорим за вярата. Отивахме в градинката пред Света София, идваше един брат с една китара, почеше да свири. И така видех една жена да плаче и едни сестри казаха да я заговорим ли тази жена. Викам, добре, ще я заговорим. Сестро, какво има бе, някой близък, покойник ли е, починал ли? Не, вика, не е починал, обаче сега идвам от консулт 24 професори, български специалисти, доктори, професори, академици, беха на консулт и казаха, че няма и целен човек от тази болест на планетата, а моята внучка е болна от тази болест, вълчанка. И момичето е обречен. И аз казвам, сигурно тия професори, доктори, академици са казали истината, защото аз не знам истината. Не съм доктор. Обаче, ако в световната медицинска практика няма и царен човек от тая болест, в Господната има, бе, сестро. Тя така ме погледна. Какво искаш да кажа? Викам, ти християнка ли си? Ами да. Ами ти знаеш ли за Лазар? Кой е Лазар? Ами Лазар, който Исус Христос говори. Ами да, знае. А тия 24 професори, какво ще кажат? Има ли в световната медицинска практика някой от 4 дни да е бил болен, да е бил мъртъв, да мирише вече, да се разлага и световната медицинска практика да го е възкресила? Еми няма. Е, няма, ама в Господната практика има. Може ли да дойдеш у нас? Може. И това момиче, което беше определено от тия 24 професори, че ще умре, поздравя. Поздравя, беше ученичка 9-ти клас и живя до 30-та си година и след това се разболява от бъбречна недостатъчност, но, за съжаление, нито майката, нито бабата се съгласиха да изпълнат Божието условие. Господ им постави условие. Бабата и майката да напуснат партията и момичето отново ще бъде изцерен. Защото партията им наредила да не свидетелстват за това, че детето е изцерено, че Господ го е изцерил. И те трябва да постъпат обратно на това, което иска партията. Какво иска Господ? Иска нещо много важно. Никой да не бъде над него. Никаква партия, никакъв президент, никакъв цар. Бог. Бог. И после цара, президента и така нататък. Искате ли детето отново да бъде изцелено? Искаме. Трябва да напуснете партия. Не можем да я напуснем. Нашия живот, нашата младост е минала с тази партия. Ние не можем да я напуснем. И аз и тръгвам. И то казва на мен, майко, настигни, че чопеш и му кази, че отказваш тази партия, защото аз усещам, силите ме напускат и ще умра. Тя обаче не ме настига и след два дни момичето почина. А тя на гроба, зиналия гроб, за какво ми е взял този живот? За партията. За партията ти е живот. Не може нито партия, нито организация, нито правителство, нито
нищо, Господ. И после останалото надолу. И така ние ще четем сега за Възкресението на Лазар. 11 глава от Евангелието от Йоанна. Беше болен някой си Лазар от Витания, от градеца на Мария, сестра и Марта. А Мария, чийто брат беше болен, беше оная, която помаза Господа с мира отри нозете му с косата си. Сестрите проводаха да му кажат: Господи, ето оня, който обичаше болен. Като чу това, Исус рече: тая болест не е за умиране, а за слава Божия, за да се прослави чрез нея Син Божий. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. И когато чу, че е болен, престоя 2 дни в мястото, дето се намираше. След това рече на учениците: да идем пак в Юдея. Учениците му рекоха: Рави, сега юдеите искаха с камъни да те убият, и пак ли там отиваш? Исус отговори: нали 12 часа има в деня? Който ходи дене, не се препъва, защото вижда светлината на тоя свят. А който ходи нощя, препъва се, защото светлината не е в него. Той рече това и после им казва: Лазар, нашия приятел, е заспал, но отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздраве. Исус бе казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за сънно заспиване. Тогава Исус им рече открито: Лазар умря. Ала се радвам за вас, че ме нямаше там, та да повярвате, но да идем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците: да идем и ние да умрем с него. Като дойде Исус, намери, че той е вече от 4 дни в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим, около 15 стадии. И мнозина юдеи бяха дошли при Марта и Мария да ги утешат за брата им. Марта, като чу, че иде Исус, посрещна го, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Исус и рече: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене и да умре, ще оживее. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Тя му казва: да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Като каза това, отиде да повика с кришом сестра си Мария и рече: учителят е тук и те вика. Тая щом чу, стана бързо и дохожда при него. Исус още не бе дошъл в градеца, а стоеше на мястото, дето го бе посрещнала Марта. Юдеите, които бяха с нея вкъщи и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подире и мислейки, че отива на гроба да плаче там. А Мария, като отива там, дето беше Исус и го видя, падна при нозете му и рече: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя да плаче, и дошлите с нея юдеи да плачат, разтъжи се духом, смути се и рече: де сте го положили? Казват му: Господи, дойди и виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите казаха: гледай колко го е обичал. Някой пък от тях казаха: не можеш ли той, който отвори очите на слепия, да направи, щото и тоя да не умре? А Исус пак, тъгувайки в себе си, дохожда при гроба,
Това беше пещера и камък стоеше отгоре. Исус казва, дигнете камъка. Сестрата на умрелия Марта му каза, Господи, мирише вече, защото е от 4 дена. Исус и каза, не казах ни ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия. Тогава дигнаха камъка от пещерата, дето лежеше умрелия. А Исус дигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах за народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика с висок глас, Лазаре, излез вън! И излезе умреният с повити ръце. И нозе, и погребални повивки, а лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза, разповите го, оставете го да ходи. Тогава мнозина от людейте, които бяха дошли при Марта и видяха, що стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и ме разправиха, що стори Исус. Тогава първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казваха, какво да правим? Той човек върши много чудеса. Ако го оставим тъй, всички ще повярват в него и ще дойдат римляни. Римляните ще ни разорят и страната и народа. Един пък от тях на име Каяфа, който нея година беше първосвещеник, им рече, вие нищо не знаете, нито помисляте, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине. И това не от себе си каза, но като беше нея година първосвещеник, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но за да събере заедно и разпръснат чада Божии. От този ден, проче, се сговориха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше явно между юдеите, оттам отиде в една местност близо до пустинята, в града наречен Ефраим, и там стоеше с учениците. Наближаваше Пасха юдейска и мнозина от цялата страна отидоха в Йерусалим пред Пасха, за да се очистят. Тогава дираха Исуса и стоейки им в храма, думаха си един другиму. Как ви се струва, дали ще дойде на празник? А първосвещениците и фарисеите бяха дали заповед, ако някой знае де, да обади, за да го уловят. Амин. Може да храни. Сега тук искам да ви обърна внимание нещо първо на втори стих. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и отри нозете му с косата си. Разбирате ли коя е отрила нозете му? Коя е със сълзите си измила нозете му? Коя? Мария. Сестрата на Лазар. Масово по евангелските църкви се говори и проповяда, че това било Мария Магдалина. Масово се говори. И когато им казваме, това не е верно, бе, хора. Не, не е верно, това е друга Мария. Ба, нема друга Мария. Ето, извадил съм тук, вижте. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господ с миро и отри нозете му с косата. Йоанна 11. Матея 26.7. Приближи се до него една жена, която носеше алабастрен съд с драгоценно миро и го възлизаше върху главата, когато той седеше на трапеза. Марка 14.3. И когато той беше в Витания, в къщата на Симона прокажени, и седеше на трапезата, дойде една жена, която носеше алабастрен съд с миро, отчист, драгоценен нар и като чупи алавастрения съд, изливаше върху главата му. Обаче има още един път.
Същата Мария го е помазала още един път. И това е в Йоанна 12 глава. Мария пък, като взе литра нардово, чисто, драгоценно миро, помазано, взете Исусово и изкусата си, утри взете му и къщата се напълни с благоухание от мир. Йоан говори на две места за помазание. И как? Без да е мигнал хода това Мария Магдалена, тя беше блудница, тя го това, ако знаеше той каква е тая жена. И се препират, никъде не пише в Библията, че Мария Магдалена е била блудница. Наистина в нея имало 7 дяса. Но тия хора, които са психиатрията, да не ви да са блудници. Ние бехме на раздол, нали? Психично болни жени. Там има жени, дъщери, жени на дипломати, на не знам какви хора, но обаче психично болни. Защо? Защото не изпълняват Божието слово. Библията счита, че някаква книга, такава да си четеме като... А там какво пише там? Който се занимава с магиоцинство, гадателство, врачуване, викане на кой? Такъв е гнусен пред лицето на Господа твоя Бог. Да не го правиш това, защото ще те нападнат бесовете и после ще пищиш. И после ще чуем, откъде ми дойде? Ми дойде ти, защото се занимаваш с неща, които Господ е забранил. Но народа не знае. И затова на мене Господ ми каза, излез и говори на този народ. И аз казвам, не искам аз да говоря, има си пастири, има свещеници да говорят. Защо, Господи, аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Излез и говори на този народ, защото народа гине от липса на знание. Българския народ гине, от тук търчи при Ванга и оттам се връща на товарен. И не знае какво прави. Отива една учителка от Дупница, обажда ми се баща и той учител. Вика, нещо става с дъщеря. Доведи я, доведе на болена ливада. И аз си казвам, чуваш гласове, нали да? Виждаш разни предмети, о, да. Но ти верваш ли ми? Вика, вервам. Защото никой не ме вера. Нито баща ми вера, нито доктор ми е. Била съм си въобразела. Викам, не си въобразяваш. Вижда ли, чуваш, хули, чува ми. Лес викам вътре да погода. Не, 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 пуши цигара, цигара, цигара. Еми, викам, стана 2 часа, ние почваме събрането, чакайте тук, като свършим ще продължим. А тя отвънка на вратата стои и слуша. И аз заговорих нещо за Ванга и така. Стой! Сетих се. Ходих на гроба на Ванга. Коленичих на гроба на Ванга. Е, днеска е какво е задушница, нали? Маса народ се отидат на гроба на Ванга да се оскверняват. И оттам ми заговориха тия бесове. Оттам ми заговориха бесове. Да се кланя на Ванга. Не отивай при гледачка, при влачка. Християни се карат с мене. Ти ли бе? Ти ли ще кажем бе? Тя е пророчица бе. Светия Синод искаше да я канонизират за светица. Нема да стане. Защо? Защото не е светица. Защото е врачка. Това е истина. Разбрахте ли ме? Мария, сестрата на Лазар е тая, която чупила вастрения и му помаза главата и му помаза нозете. Със сълзите си му моми краката и Симон Фарисейна, ако знаеше каква е тази жена, ами знаеше каква е тази жена. Лазаре, па Симоне, имам да те попитам нещо. Един човек дължеше 50 лева на своя господар, а другия му дължеше 50 хиляди. И понеже не можаха да си платят дълга, той прости и на двамата. Когато двамата повече ще обикне господарят си. И мисля, че това на когато повече е платено. Ами, правилно отсъди. Аз дойдох тук, а ти вода за краката ми не ми даде. В Израел има такъв обичай, имало е такъв обичай. Те са ходали с сандали. И като отиеш на някой в къщата, ти дават едно легенче с вода,
да си измиеш краката, или пък ти мият краката, или ти си измиеш краката. Ти вода за краката не ми да. А откакто съм дошъл, тя със сълзите си ми измива краката и със косата си ми ги изтрива. И затова прощава ти се многото грехове, защото много обикна. И затова по-лесно, по-лесно повярват хора, които са били блудници, крадци, магьот, такива престъпници. Защото са разбрали, че са загубени. Докато такива по-интелигентни, образовани, завършени, че какво, аз нямам нужда от спасител. Имаш нужда от спасител. Имаш нужда от спасител. Ще продължим натам. Като чу това, Исус, 4 стих, рече, тая болест не е за умиране, а за слава Божия, за да се прослави чрез нея Син Божий. Когато дойде слепия, слепо родения, учениците го пита, кой е съгрешил да се роди сляп. Исус им отговори, нито той е съгрешил, нито родителите му, но това биде, за да се явят делата Божии. Тук по същия начин Господ говори, че ще се явят делата Божии. И сега ние имаме шаблони, схеми, по които казваме, ти си виновен, ти си грешен, ти затова си болен. Обаче човек казва, бе, нищо не съм се грешил. Ти си блудствал, бе, не съм блудствал, бе. Сега това момиче съм ви казал в 7 години, блудствало ли? Обаче обладано от сексуален демон. Защо? Защото дедно му е блудство. И то не е виновно това. Дедно му е. Или има друг проблем. Еми, майка му е блудство. И затова сина е на това термин. А ние бързаме да ги обвиняваме. Еми, ти това си направил това. Ама не съм бе. Не. Обаче тук казва и родителите му не са се грешили. И когато каза това да отидем в Юдея, учениците му казват, сега юдеите искаха да се убият скала. Предната глава е записана. Тогава юдеите грабнаха камъни, за да го убият. Исус им отговори, много добри дела ви показвай от моят отец. За кое от тия дела с камъни ме замерват? За кое от тия дела ме замервате с камъни? Много добри дела ми показват. Исус им рече открито, Лазар умря. А преди това учениците му рекоха, ако е заспал, ще оздравее. По принцип, когато някой болен, вярваме, че като се успокои и температурата спадне, той заспива и така разчитаме, че той ще оздравее. Но той им каза, Лазар умря. И тук много хора се чудят, защо пък от ни плин, ни бръкав, дето се казва, Тома казва. Да се учениците, да идем и ние да умрем. Какво означава? Това означава, че ако не умрем, за този свят няма да възкръснем. Няма да възкръснем и за Лазар. Умрели ли сме за този свят, или този свят много ни съблазнява. Ма много ни интересува какво ще стане, кой ще бъде президент, кой министър-председател, какво ще стане в този свят. А Витания беше близо до Ерусалим, около 15 стадия, това е около 3 км, 2 км и 750 метра, ако не се лъжи. Около 3 км едно предградие, както е Лозен, да речем, или Горубляне или там близо до Йерусалим, така че хората пеша са отишли на погребението на Лазар и са дошли да утешават. Марта като чу, че иде Исус, посреща го, а Мария седеше в къща. Тогава Марта рече на Исуса, Господи,
Да беше друг, нямаше да умре брат ми. Тя твърдо вярваше, че Исус щеше да го изцели, ако беше тука. Но, обърнете внимание на думите, но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Това е надежда, че Той може и да го върне в живота. Но и сега зная, брат ми е 4 дни в гроба, но и сега зная, какво е това? Ами вяра, вяра, тя знае, че и сега може. Но когато Исус и каза, брати, ще възкръсне тя, до тук и беше надежда. Ами да, ще възкръсне при възкресението на мъртвите. Ще възкръсне при възкресение на мъртвите. Исус и рече, аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене и да умре, ще оживе. И да умре, ще оживее. И сега тук да видим, защото ние говорим, че за Йов, Данаил и Ной и за другите пророци, какво казва Йов? Йов 19 глава, 25-20. Но аз зная, Изкупителят ми е жив и той в последния ден ще издигне из праха тази моя скапваща се кожа и аз в плътта си ще видя Бога. Какво означава това? Йов вярва, че ще възкръсне и ще види Бога. Че тази скапваща се кожа ще... Но не знам защо меки протестантски преводи записан. И аз вън от плътта си ще видя Бога. Вън от плътта си, какво означава това? Че с душата ще го видиш. Ама тук Йов говори в плътта си. Тая плът ще бъде променена. И сега нека, ами Йов праведен. Ама, Йов не само, че е праведен, а той вярва във възкресението на мъртвите. Пророците са вярвали във възкресението на мъртвите. Вярвали се за идването на Изкупителя. Ето го Изкупителя. Те са го вярвали. Исаия, 26 глава. Твоите мъртвци ще оживеят. Мъртвите тела ще възкръснат. Исаия. Събудете се и тържествувайте вие, повалените в праха. Събудете се, защото твоята роса е роса на растенията и земята ще издигне мъртвците си. Земята ще издигне мъртвците си по заповед. Пророци са вярвали във възкресението и са вярвали само в закона. Ами това е Стария Завет. И Стария Завет, да. И Данаил. И много от спещите в земния прах ще се събудят. Едни за вечен живот, други за вечен укор и посрама. Данаил вярва във възкресението на мъртвите. Езекиил и каза ми, изречи пророчество за тия кости и кажи, сухи кости, чуйте Словото Господне. Тъй казва Господ Бог на тия кости. Ето аз ще въведа във вас дух и ще оживеете. И ще оживеете. Костите ще оживеят. В Йоанна 6 четем предварително. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина Човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вече. И аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него.
И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Вярваш ли го, Марто? Тя му рече, да, Господи, аз вярвам, че Ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Защо го вярва? Защото Господ ти открил, че Той е Христос. А защо апостол Петър го вярва? Симон Петър отговори и рече, Ти си Христос, Синът на живия Бог. Тогава Исус отговори и му рече, Блажен си, Симоне, сине Йони, защото не плати кръв ти откриха това, а Мой Отец, който е на небесата. Блажен си, брат Христо, брат Юли, сестра Мария, блаженна си, сестра Петанке, блаженни сте, брат Кирилен, блаженна си, сестра Розалия, защото не плати кръв са ви открили да вярвате, че Исус е Син Божий. Да вярвате, защото целият свят около вас каза, а, той е един учител, той е един добър човек, ама той е немощен. Блаженни сте, защото Господ ви е открил да вярвате и да вярваме, че Той е нашият изкупител. Като каза това, отиде да повика с Кришон сестра си Мария и рече, учителя е тук и те вика. Тая, щом чу, стана бързо да дохожда при него. Исус още не бе дошъл в градеца, а стоеше на място, дето го бе посрещала Марта. Юдеите, които бяха с нея вкъщи, и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и лезе, отидоха подире и мислеки, че отива на гроба да плаче там. А Мария, като стигна там, дето беше Исус и го видя, падна при нозете му и рече, Господи, да беше тук, нямаше да умре, брат ми. Исус, като я видя да плаче и дошлите с нея юдеи да плачат, натъжи се, духом смути се и рече, де сте го положи? Казват го, Господи, дойди и виж. Исус се просълзи. Защото някои казват, Исус не се е поддавал на емоции, Исус не е плакал, Исус не се е радвал, а то не е верно. Тие учители направо лъжат. Исус се е плакал, Исус се е радвал, Исус също се е изживял това, което ние живеем. Помните ли си, когато дойдоха учениците и му казах, Господи, и бесовете ни се покоряват. Исус се зарадва духом, пише така, зарадва се. Благодаря ти, Отче, святи и праведни, че си укрил това от мъдреците, а си го открил на младенците. Зарадва се духом, просълзи се, просълзи се. И той като нас бил човек, 100% човек и 100% Бог. Тогава юдеите казаха, гледай колко го обичал. Някой пък от тях казаха, не можеш ли той, който отвори очите на слепия, да направи, щото и той да не умре? Значи преди 3-4 дена той изцерава слепия. В 6 глава е описано о изцераването на слепородени. И те казват, не можеш ли? Ами можеш ли? Не можеш ли? Много хора казват, не можеш ли? Можеш ли? Не може да се кажеме, ами не можеш ли? Това е съмнение, това не е вярно. Ами не можеш ли? Ами той не можеш ли да слезе от кръста? Не можеш ли да слезе, защото ако беше знал, ние с вас щехме да бъдем в пада. Щехме да говорим в пада. Исус пак тъгуваше в себе си, дохожда при гроба, това беше пещера и камък. Така са ги погребавали в Израел. Изкопавали, всеки си изкопавал гроба в скалата и там са ги слагали да не ги затрупат, защото като дойде Възкресението, между другото, от Елеонския хълм, като се обърнете към Йерусалим, там е потока Кедрон, там е пълно с гробища. И така ни обясниха
Еско заводите, че богаташните евреи от целия свят, от Америка, от Китай, от Индонезия, от Австралия, като умрат, искат да ги закопаят тук. Защото като дойде Исус, нали, той ще стъпи на Елеонския хълм и там, нали, ще възкръстат, тия хора ще възкръстат. Първо там. И те ги закопават в такива пещери и ги погребават, за да не се разложат. Ама и да се разложат, на мен са ми задавали такъв въпрос. Едни моряци се удавиха, рибите ги изядоха, след това хванахме ние рибите, изядохме рибите и ние умрахме, как ще се върнат клетките на тия моряци. Човеци, същата история и с възкресението на Лазар. Има една книга от професори, доктори, учители, богослови, в която казват, ми доказват, че Исус Христос на Тайната вечера не е раздал Неговата кръв, защото още Той не е бил умрял. И кръвта му още не се е била проляла на Голгофа. А затова Той им е раздал символи на Неговата кръв. И сега аз ги питам тия професори, доктори по богословия, учени. Исус казва на мъртвия Лазар, който от 4 дни е в гроба, кръвта е станала на вода. Докторе, за колко време умират мозъчните клетки след смъртта? За колко минути мозъка е мъртъв? Няколко. Колко? Няколко минути. За няколко минути няма нито една жива клетка. Клетките са мъртви. И сега, Исус казва, Лазаре, излез вън. Лазар нема кръв. Кръвта е изтекла, нема я. Това е на война, на вода. Питам професорите, докторите, които написахте тая книга, откъде се вземат 4 литра или 5 литра чиста, пресна кръв и се напълни в вените на Лазар? Откъде дойде тая кръв? Господ я направи. Много хора си представят, че Исус е един немощен мъченик. Но Той е Бог. Той казва да бъде кръв. И биде кръв. Да бъде това и то биде. И когато който пие от моята кръв и яде моето тяло, има вечен живот. Не може да му пиеме кръвта. Това не може да бъде. Неговата кръв още не беше пролята. Той откъде ще вземе кръв? Абе, откъде ще вземем? Той е Бог, бе. Той е Бог, Творец на Вселената. За него няма проблем. И не само Лазар. Сина на майската вдовица беше умрял и го караха да го погребават. Той спре погребението и каза, стани момче. И момчето стана. Откъде ще взема кръв в тялото на сина на майската вдовица? Ами той е Бог. Като каже, да бъде кръв и кръв има. Това е положението. И затова вярвайте, аз ви казвам, на всеко богослужение, което имаме тук причастие, когато каза това е кръвта на Исус, аз усещам отгоре, сила влиза върху мен. Само като каза това е кръвта на Исус. Не ги вярвайте, че това не е верно. И изфърлете ги от домовете си тия книги. Откъде се взема кръвта на Исус на тайната вечера? Откъде е? Бе, Той е Бог, бе, хора. А Той е Бог. Трябваше вас, професорите, да ви пита откъде да намери кръв за тайната вечеря. Лазаре, излезвам. И излезе умрелия с повити ръце. И нозе. И погребални повивки. Исус им рече. Разповите го, оставете го да ходи.
И така изпълни се пророчеството на тия всички старовремени пророци, че ще стане възкресени. И това, тия примери са възкресени. И аз чета в същата тая книга, Исус не е възкресил Лазар, Исус не е възкресил дъщерята на Йоев, Исус не е възкресил сина, Той ги е оживил. Той ги е оживил. Защото ако беше ги възкресил, те нямаше да умират. Те нямаше да умират, поред тях, поред тия професори. Но Той ги е само оживил. И ние не трябва да викаме възкресени на Лазар, а оживяването на Лазар. Обаче ние си казваме възкресени. Защо? Защо така пише тук в Библията? Аз не ме ги слушам тия професори. Тук пише, че Лазар възкръсна. Така е. И веднага отидоха при фарисеите да им кажат какво е направил Исус. И вместо да се зарадват, тия учени, съвремени на Исус, съвременици, академици, философи, професори по богословие, вместо да се замислят и да се зарадват, вижте какво направи. Ние нищо не правим. И ние трябва това да го ликвидираме. И той прави много чудеса. Ние трябва да го махнем, да го ликвидираме. Но между другото и мнозина, като видяха това, повярва. Който си е за вяра, ще повярва. А който няма да повярва, не да възкръснат, ами десетки хора да възкръснат, еми то това си е нещо природен феномен. Природен феномен. Когато ме разпитваха там в Държавна сигурност, един от следователите казва, ще взем литература, да се обучиш и ти, вика, ще станеш голям екстрасенс, вика, като Кашпировски и Лазарев, вика, и ще правиш, вика, чудеса. Ще ти дадем литература и ще те направим екстрасенс. И тия хора, същите тия хора, като им говорим за Лазар, това е, той Исус е бил екстрасенс. Той е бил екстрасен, той е правил чудеса. Нема да ви ползва, Господа, такава вяра, ако не повярвате, че Исус е Син Божий. Защото нема такъв екстрасен, с който да възкреси човек, умрял преди 4 дни, миришеш и да го възкреси, да стане и да ходи и да живее. И един от тях на име Каяфа, който нея година беше първосвещеник, им рече, вие нищо не знаете, нито помислите, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине. И това не от себе си каза, но като беше оная година първосвещеник, разказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и да събере заедно разпелените чеда Божи. От този ден, проче, се сговориха, събраха се на консулт, събраха се на съвещание и решиха да го убият. Решиха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше явно между юдеите, да отиде в град Ефраим, близо до пустинята. Наближаваше Пасха юдейска и мнозина от цялата страна отиваха в Йерусалим пред Пасха, за да се очистят. Тогава дираха Исуса и стоейки в храма, тумаха се един другим. Как ви се струва, дали ще дойде на празник? А фарисеите и книжниците, и първосвещениците бяха дали заповед, ако някой узнае, де е да обади, за да го уловят. Тук да прочетеме нещо за очистването, да се очистят. В книгата Левит, 22 глава, и рече Господ на Моисея, думайки,
Кажи на Арона и на синовете му да постъпат предпазливо със светините на синовете Израилеви, да не безчестят святото ми име с това, що ми посвещават. Аз съм Господ. Кажи им, ако някой от цялото ми потомство във вашите родове, като има върх себе си нечистота, престъпи към светините, които синовете Израилеви посветяват Господу, да се изтреби оная душа и сред лицето ми, аз съм Господ Бог вас. Оня от семето Аронов, който е прокажен или има течени, не бива да еде от светините, докле се не очисти. И който се допре до нещо нечисто, до мъртвет, и никомуто се случи изливане на семе, или който се добре до някой нечист гад, и от него стане нечист, или до човек, и от него се оскверни, от каквато и да е нечистота. Той, който се е допрял до това, да бъде нечист до вечерта и не бива да яде от светините, поради преди да измие тялото си с вода, но щом залезе слънце и той се очисти, тогава може да яде от светините, понеже това е негова храна. Мърша или звероядина той не бива да яде, за да се не оскверни. От това аз съм Господ. Това ще кажете е Стария Завет, това е и в Новия Завет. Пазете се от всяка нечистота, когато отивате в храма, когато ядете светините, когато взимате Господна трапеза, защото казва апостола, поради тази причина множина от вас са болни, а и множина, какво става? Умират. Умират, защото не правят разлика от чисто и нечисто. А християните, а пастирите трябва да предупреждават кое е чисто и нечисто. Една сестра дойде дома за заедно с годеника си, донесоха ми покана за сватба, в неделя ще има сватба, когато поемам поканата, аз чувам, не благоволявам в тая сватба. И аз казвам на студените, да не бива в неделя да си неразположена. Да, отложете сватбата. Отложете сватбата. Добре. Отиват и казват на пастира. И той ми казва. Ха! То Петър Велев още си вярва в чисто или чисто. Но това е Стария Завет. Това е Стария Завет. За съжаление, един наш пастир ме е срещал от случай. Това е случай. Това Петър, а ти да не мислиш, че жените са нещо нечисто. Ма нямаме, това е Слово Божие. Бе. И мъжа има моменти, когато е нечист. Пише кога. И жената е нечиста. Това е истина. Ма нямаме, в Новия Завет няма чисто нечисто. Бе. Нечисто е само за ония, които го мислят, че е нечисто. За другите няма нечисто. Всичко за тях е чисто. Тумба-лумба направиха сватбата и след тя забременя и след няколко месеца се разведа. И роди, като той се отказал от нея и тя сега самотна майка. Като каже Господ нещо не благоволява, толкова ли беше страшно една седмица да й чака и да отиде там чиста, за да я помажат чиста. Аз бех свидетел, когато аз съм и го казал. Това е пример, когато една монахиня, такава мюсюлманка, отиде един свещеник да я кръсти и той каза. Той не знае нищо, но Бог му каза на свещеник. Не мога да те кръсти. Защо? Защото си неразположен. Вярно е. Вярно е. Ще дойдеш след една седмица и ще те кръсти. Спазвайте ги ти нещо. Не дайте да мислите, че това Бог се шегува. Не знам дали се отнася дали само за един и двама, но на една Господна трапеза, когато се отслуша Господната трапеза, аз чух поне
да беха измили телата си с чиста вода. Ето тук пише, да измият телата си с чиста вода и до зале слънце са нечисти, а след зале слънце може да ядат. Поне да беха. И там една сестра скучи. Еми как да си измием телата, като сме на работа? Е, кое е по-важно? Работата е ли, че вземеш от кръвта на Исус? Поне да беха измили телата си с чиста вода. И тия хора се разбраха. И аз за един от тях вярвам, че понеже така взема Господната трапеза, се разбора и си отиде и умра. Е, там имаше и друга причина. Нали, той не искаше да признае, че майката на Исус е светица. А той се считаше, че е по-голем светец от Дева Мария. Или аз съм по-голем светец от Дева Мария. Защото буквално приема тия стихове, че тя го извика и Исус каза, коя е майка ми, кои са сестрите му, ние, които слушат Словото Божие и го изпълнява и го пазва. И той по този начин каза, че тия, които го слушаха, са по-големи, са роднини, отколко майка му и братите. И майка му не е ли слушала Словото Божие? Тя не го ли изпълнява? Тя не го ли изпълнява? И тия хора си отидаха. А един от тях стана, пак още по-голем бабаит, стана в църквата и чисто и нечисто. Аз ходех сутринта при една проститутка и сега участвах. Прибира се дома, удра майка си, удра един пестик, майка му пада, удра се много лошо с удра, как е станало и умира. Ето какво направи Николай. Николай се казва. Атомен физик. Висше образование, атомен физик и оттам в психиатрия. Атомния физик. И като казваме тия неща, имайте страх от Бога. Но и вярвайте, вярвайте, който не яде моето тяло, не пие моята кръв, няма дел с мене. Ама не, нали? Ние това са символи. Нема символи, моля ви се. На 50-ница в православната църква свещениците набират шума, орехова шума и я фърлят върху народа и казват, приемете Святия Дух. И всички се грабат една шумка от орехите и вика, ето аз имам вече Святия Дух. Какво е това? Това не е Святия Дух. Ореховата шумка. Святия Дух е дух. Амин. Сила. Амин. Живот. Това може да е символ, може да е така Святия Дух като огнени езици, но не е имало на 50-ница орехова шума, моля ви. Добре, имате ли въпроси около възкресението на Лазар, около задушница, днеска е задушница? Не е задушница, днешница. Моля, чак. Лазаров. На 11 юни е задушница. На 11 юни. Чакаме, нема ли Лазарова задушница? Не. Черешовата задушница е юни месец. Минала е вече. Ще бъде юни месец. Да, ще преща Евлани. Ама то си има много често задушници, тя не е най-две задушници. Аз съм чувал, че има Лазарова задушница. Не знам, ще питам, ще видя. Има Черешова задушница. Има. Е, тя е точно тази задушница. Юли. Ема, тя е юли. Има през... Добре, извинявам. Така, Лазар, кажи, брат. Първият стих, Халайща глава на... Иоанн, 6 дни преди Пасхата, Исус отиде в Витания, където живееше Лазар. 6 дни преди да бъде разпнат. 6 дни преди Пасхата. Да, това ме означава малко. 6 дни преди... Къде е 12-та глава? Да, първия стих. Първият.
6 дни преди Пасхата Исус дойде в Витания, дето беше умрелият Лазар, когато възкреси от мъртвите. Да. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седещите с него на трапезата. Мария пък, като взе литър нардово чисто драгоценно миро, помаза нозете му и с косата си отри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от мирото. Тогава започнаха да коментират. Значи това е втория път, когато го ползва. Еми това е 6 дни преди Пасхата, да. Той е в Витания, той не е в Йерусалим. Да, да. Утре ще отиде в Йерусалим. Да, на следващия ден. На следващия ден. 6 дни. Значи понеделник. Не. Понеделник се пада или... Кое се понеделник? Събота до петък са 6 дни. 6 дни преди Пасхата. Пасхата е във... Четвъртък. В събота ли беше? Не, в събота. Петък ли беше? Петък е раз преди петък. Пасхата... Кажи се. За задушници, къде пише тук словото? Кое? За задушници, къде пише словото? Какво пише? За задушница, къде пише словото? Дали, задушница, дали има слово? Нема в словото, има, пише го в Стария Завет. В Стария Завет има, казва, ще ви разпръсна по целия свят и вие нема да можете да раздавате храна за покойници. Няма да можете, защото ще ви разпръсна по целия свят. А евреите са яли храна за покойниците. И тук сега в протестантите читат, че ако някой яде някаква храна за Бог да проси, той вече се осквернил. Обаче от другата страна пък православните, не всички разбира се, читат, че като направят за задушница спомен, не, ще си спомнат, то е спомен, нали? Спомен за спомен, умрелите, като им сложат там на гроба ядене, те ще ядат. Или като дадат на некои, той яде и все едно онзи яде. Обаче Свети Василий казва, че умрелите не могат да ядат, защото те нямат зъби, нямат стомах. Нали? Те са духове, те са души, те не ядат. Но това се прави за тех да си спомним. Да си спомним за починали. Че на тая дата еди, кога си баща ми си отиде, или детето ми почина, или така да си спомним за тех и така да помним нашите роднини. Когато почина майката, когато почина жената на брат Димитър Количев, аз сънувах, че тя е булка. Тя се жени. Тя се жени за Исус. И майка е, аз не съм я виждал, не я знам, но майка идва при мен и казва. Радвам се, че устоя до край. Но, как не намери време, пред целия си живот да дойде и да ми подари едно цветче. А те не ходат, ето на тая баня, нали, Господ да я помилва сега, да я утеши, дъщеря е починала, нали, почина брат Тома, а там вече край, ние не ходим. Ние не ходим. Обаче това е едно изпълнение на едно уважение, на една почет на родителите, на едно уважение на покойниците, на нашите роднини. Като отидеш и занесеш едно цвете, той няма да вземе това цвете и да си го закичи на ревера, защото той няма дреха. Но има значение. Аз ви казвам, аз съм се молил, Господи, има ли значение, като слагам този букет на гроба на еди кой си. И в момента, когато питам, има ли значение около мене аромат, какво значи? Има значение. Има значение. Има значение уважение, почет. Почет към старците, почет към свещеници, почет към... И ще бъде изтребен този народ, защото не почита свещеници.
Не се почитат свещеници. Подиграват. Попе, попе, попе. Попе. И се чуди после откъде му идват шамари. Попе. Така че, тия задушници са ги наредили православните, католическите също. Протестантите не имат задушници, те не се грижат за душите на покойниците, но може ли да се молиме за покойниците? Може. Задължително. Когато казваме, Господи, моля ти да ми простиш греховете. Ако ти не си простил греховете на един умрял, на един мъртвец, и твоите няма да бъдат простени. Няма да ти бъдат простени, чуй ме какво ти говоря. Господ не се шегува, като казва. И прости ми греховете, както и аз прощавам на моите длъжници. Е да, ама те са умрели. Умрели, не умрели, трябва да им простиш. Ако не си простил греховете на тия, които са те ограбили, наругали и са умрели, и твоите грехове не са простени. Бъди сигурен, че не са ти простени грехове. И затова някои протестанти, пастири казват, не се молете с Отче наш, защото Отче наш е много опасна молитва. И прости ни греховете, както и ние. Ако това не го кажеш, Бог може ти прости. Ама ти си го казал. И прости ми греховете, както и аз прощавам. И ти не прощаваш, и като не прощаваш, и на теб не се прощава. Няма какво да се чудиш. Кажи ли се, сестра Мария. На 11 юни. Да. Е задушницата. Ема това си отделно, бе. Това е друга за... Да, това не е само на 11 юни. Това има много... Не, това е... Но... Това е... Това е... Това е... Черешовата задушница. Е на 11 юни. Е Черешов. Предишната беше на 26 февруари. На 26 февруари е да, пак задушница. Да. Не ги знам. Сега те си знаят там по коридори. Но... Защо ви казвам това? Защото като се молим и казваме. Прости ни греховете, аз от сърце прощавам на всички човеци, били те живи или мъртви. Запомнете го това. Ако не сте простили на мъртвите, които са ви съгрешили, и на вас не е простено. И на вас не ви е простено. Оправете отношенията си с всички човеци. И затова Бог допуска хората да бъдем болни, да лежиме и да мислиме. И когато лежиме и мислиме върху леглото си, е добре да мислиме какви ли са отношенията ни с хората. Оправихме ли си отношенията с всички човеци? Той, дето ни открадна, той, дето ни удари, той, дето простихме ли на всички или не сме простили? Ако не сме простили, бързайте да простите, защото след това вече може да стане късно. Добре? Кажи, Иване, но на късо. Нема да говориш за братовчет и за лелята и муши. Няма да има помен на време, защото имаме един съученик, неговия баща беше Павел Василев в методистка за църква. И ясно, тито помен да имаше за един Джони Мантинчев, който аз даже той година на този на Тимотей Михайлов някакъв година, Джони Мантинчев. Да? Не ги знам. Аз го признавам от доктор Лонг. Кой е това? Какво е? Аз просто, защото като почтарион съм виждал това. Почина ли? Какво е станал? Почитаме този Джони Мантинчев, почина. Не разбрах, Панчо. Беше мой връзник, така, доктор Лонг, като ходех на вашите... На доктор Лонг? Да. Познавам ли го аз? Как се казва? Джони Мантинчев. Мантинчев, баща му беше лекар. Лекар. Какво е станало? Починал ли? Починал ли? Еми, царство му небесно. Дано да е бил вярваш. Дано да е християнин. Да. Значи, ако ти духа премести се, но не може да се диша вече. На мен не ми духа. Искам да се помолим за Никола, миналия път, момчето, което беше отпреде. Да. Пак продължава безсънието, но каза, че за една седмица се чувства много по-добре след молитвата и помазването. Слава на Бог. Опита да дойде, но каза, че едва ли ще успее. Но не знам каква е причината да не дойде. Еми, да се молим за него. Ако не идва тук, кажи му да ходи на църква, защото ние говориме, но никой не чува. Кой каза тук? Да дойде, но... Той е Стамен.
Миналия път каза, че на някаква поляна сме и аз говоря, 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 но хората си говорят един с друг и никой не ме слуша. И сега ние като говорим, ходете на църква, бе хора, а ходете на църква. Абе, четете Божието Слово. Да, бе, да, бе, чете бе. Чете бе. Вчера четохте ли нещо от Библията? Кой чете от вас? Я да си. Един, двама, трима, четири. Браво, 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 браво. Четете Божието Слово. Молете се, ходете на църква. Не може бе църква. И пак ви казвам, много ви моля, не дейте да говорите с презрение за църквата. Защото църквата е Христовата невеста. Може да е много лоша, но е по-добра от партията. По-добра от масонската ложа. По-добра от всяка друга организация. По-добра, защото в нея е Исус, в нея е Божия дух. И когато вие говорите с презрение към православната църква, вие говорите с презрение, който е вътре в църквата. А Бог не живее в ръкотворни храмове. Бог не живее, му обитава. Исус казва, всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитава. Кой го обитава? И Божия дух обитава в Божия храм. И когато вие говорите с едно презрение, защото много говорят, ами Александър Невски, кой е това Александър Невски бе? Абе това някакъв военен там руснак, откъде и накъде? Ма не Александър Невски, това е Божия храм, когато се хули. Ели, Света неделя, коя е тази Света неделя? Света неделя е мъченица, умрела е за Господ Исус Христос. Но там, в Света неделя, се събират в Божието име и се чете това Божие Слово. Ели, конгрешаните. А кои са тия конгрешани? Те не са никакви християни. Не може да се говори с презрение за църквата. Разберете ме, презирате той, който е тука. А, някой се събира там. Петър Велев ги лъжа, вика в арменската църква и като кажа с презрение, аз ти казвам, ето аз усещам тук Божието помазание, когато се молиме, усещам силата, усещам присъствието. Ето виждате, че стоя тук 2-3-4 часа, съм на 88 година. От кой ми дава тази? От къде идва тази? Аз съм се чудил. Дядо Методий на 80 години на Възкресение Христово служеше в Свети Илия в Младост. И аз го питам, дедо Методий, ти застана в 11 часа прав в олтара и сега е 4 часа и кой ти даде тия 5 часа стоиш прав и 5 часа пееш и проповядваш на 80 години. Господ дава сили, Петре, Господ дава сили. И аз го усетих, че Господ дава сили. А защо ги дава? Защото е между нас. Алелуя. И не го виждаме. Но аз ви казвам, на Болина Ливада е имало случай, когато Количев ми пита, а ви усещаш ли нещо около амбон? А викам, усещам едно благоухание. И аз го усещам. Откъде е това благоухание? От Бога. Некой да не е напръскал амбона с одекол. Не. Това е присъствието на Святия Дух. Това е присъствието. Той е там, на всяко място. Това са думите на Исус, запомнете ги един път завинаги. Защото другото ражда мразещи християни. Мразещите християни мразят православните, че ходят на гробищата. Мразят ги, защото на цветница сега ще си накичат вратите с върба или в. Разбира се, тази върба не трябва да се продава, но тя не се продава, но кой колкото пусне там за ремонта на църквата. Тук нема палмови клонки, но това е спомен за влизането на Исус в Йерусалим, където слагаха палмови клонки пред нозете му и той минаваше по тях. И това е спомен. Аз бех в Египет на Цветница и там в църквата, в евангелската църква, на всеки стол имаше по една палмова клонка, по една и то голема и всеки взимаше клонката и си отиваше вкъщи и слагаше палмовата клонка на масата и казва, днеска е нали, вход Господен и така нататък. Така че не го считайте, че това е нали,
езическо. Нема езическо. Има в Стария Завет, има празник, в който Бог заповяда. Накичете къщата си с върбови и хубави клонки и цветя. Накичете къщите си. Това не е езическо, а Бог го говори. Ама това е Стария Завет. Нищо, че е Стария Завет. Аз си слагам клонките на вратата и който дойде и съседи и такова знаят, че тук живее християни. Слагам си, отчин сълзи, отварям вратата и казвам: Господи Исусе, заповядай в моя дом. Ти си добре дошъл в моя дом. Отделен е въпросът дали след една седмица няма да го предадем. Дали? Добре, кажи, брат Питър. Католиците пазят тия клонки цяла година, нали така? И от миналата година, което е, ги изгарят из пепелта им, имат една така нарече пепеляна сряда, не знам точно кое ви се пара по теглина. Да. Помазват челото на вярваш така, от пън си дошъл и пак пепел ще станеш. И го пускат. Това е пак ритуал, който... Ритуал. А православните, като свърши годината, взимат на цветница, сега, старите клонки, връзват ги на дървчетата и казват: Божието благословение да дойде върху това дърво и то да бъде благословено и да роди изобилен плод. Да роди изобилен плод. И аз вярвам, че Божието благословение, ако е, сега през седмицата насадих картофи, да, 5-6 бразди и казах: Господи, аз ги насадих, а ти направи да пораснат, да родат, да озреят. И усетих присъствие и помазание. И вярвам, че Господ ще направи да пораснат, да озреят и да родат. Господ го прави. Аз го фърлям в земята, какво прави, той Господ знае. И всичко това оживява. Този картоф ще умре, но от него ще израснат плони, ще се родат други, така и с нашата вяра. Ние ще си отидем от тая земя, рано или късно, или може би ще отлетим в небето. Зависи, ако посрещнем Исус, дай Боже, да дойде, да ни вземе и да ни отведе, но да сме с Него. Но как ще се гледаме в небето, ако ние не можем да понасяме православие? Как ще се гледаме с католиците? Или как ще се гледаме с баптистите? А те, баптистите, те не приемат това, не приемат това. Ми те си, не, защо не го приемат? Защо не приемат баптистите да се кръщават деца? А защото са ги научили лъже учители. Лъже учители са ги научили, че не трябва да се кръщават. Че трябва да станат на 20 години, да станат, как се казва, там пълнолетни и тогава, ако искат да се кръстят. Ама това не е Библията, това е партията. Това е решение на партиен конгрес. Това е решение на КПСС, на конгрес на КПСС, на конгрес на БКП, деца да не се кръщават в България и в Съветския съюз. И после виждаме какво става с техните синове. Отиват да учат в Америка и се връщат наркомани, обладани и така нататък. Защо? Защото Святия Дух не е с тях. Ама те, нали, бащите им са вярващи. Ние са вярващи. Сега един ще ми казва: майката и бащата плачат и той крещи там и вика, ще става световен шампион по бокс. Ще стане и друг път световен шампион. А може и да стане, Господ да го направи, за да му вземе душичката. Но се е душичка. Ето, баща ми пил бил кръстен на 7 години по особа път. Не се заблуждавайте, че като сте членове на тая църква, или сте православни, много православни, или много католи, или много евангелисти, сте много праведни. Не се заблуждавайте. Грешници, не се заблуждавайте. До един сме грешници. Недостойни грешници, недостойни участваме в Господната трапеза. И затова православните имат една молитва, в която казват: само ти, Господи, си достоен. Само ти, един. Нема други достойни. Не се заблуждавайте. Защо? Защото по милост сме спасени. По благодат, по милост
Ама един имал еди какъв си. Аз ви питам сега, има ли тук между вас, който в неговия дом да нема една игла от крамна? Има ли такъв? Защото ние отидахме в това Перник, един човек болен от рак. И то ми казва, брат Томи Караколе. Абе, брат Пешова, ухото. Абе, казва ми се, вика, в момента да ли от Святия Дух, този човек много е краднал, вика, затова е болен. Много е крал. И аз му казвам, брате, а кажи сега тук пред нас, много ли си краднал? Кой? Аз да съм открал. Една игла не съм открал. И жена му вика, абе, я млъквай, вика, бе. Ти, вика, с домакина, изкарвахте цели камиони жито от стопанството, продавахте го, вика, на черно и си делехте парите. И той вика, ха, ми да бе, ама то стопанството се вика наше. Ние не сме краднали, ние сме си взимали от стопанството. Ами то завода си е наш. Какво, че сме вземали там някои работи от завода, какво? Моя началник ми казва, Петре, взимай двама работници, пали зила и карай там в, да натовариме материали, вика, за златна памет, панек. И товариме ние, аз съм ги го казвал сигурно, товариме ние, товариме, товариме. И като стигнахме там към Ябълница, тики той вика, отби и вика в десно, вика, ме чакаме, златна панека е в ляво. Абе, чувай, какво ти говоря, бе, отбий в дясно. Отбием аз от дясно, бе, нося отце там, на края на село, стоварайте тук винка. Обаче един от работниците вика, шефе, питай бай Пешо колко ще ти струват, вика, профилите. Какво искате да кажете? Бай Пешо казва, че всичко се плаща на този свят. Руснаците казват, за все надо платить. За все надо плати. За всичко ще се плати. Запомнете го. Кво искате да кажете? Искате да ме предадете, че съм откранал винце? А, кажете, ти си ни началник, ти си директор, как ще предадеме? Моля ти се. Не чакай такова нещо. Вие може да ни предавате, нали там, директорите. От нас не чакай да ти предаде. Обаче той е наш началник. Си кара. Има предимство. Брат Христо казва, че имало един паметник, на който пишело: тук почива водач на моторно превозно средство, който винаги си спазваше предимството. И той си спазва предимството, обаче от другата страна се засилил. Един е като го удари в колонката и жигулата му се огъна. И всички стъкла потрошени. Оправиха му колата, направиха, бойдисаха я, докараха я, слагат стъклата и когато слагат последното стъкло, нали, с един гумен каиш, леко го вадат, лека по лека и бутат да се влезне стъклото и накрая остава само малко да бутна стъклото, обаче това майстор вместо леко да бутне, удари с пестика, така бам, стъклото става на сол. Един от работниците идва: шефе, профилите струват още едно стъкло за ладата. Трябва да си купиш още едно стъкло. И всичко се плаща. И всичко се плаща. И ние, и затова ви казвам, гледам блоковете и си казвам, Господи, дали има в този блок някой апартамент, в който да нема от краната? Поне една игла. Дали има нещо, което да не е от краната? И затова, моля ви се, не казвайте, аз съм невинен. Не казвайте, защото ще излъжете пред Бога. Ще излъжим. Добре, ще се молиме. Има ли други мнения и други въпроси? Ако има по въпроса за възкресението на Лазар, на 23.4. от 18.30 часа ще има друга молитвена група на това място. На 23-ти, какво е? Другата събота. Другата събота. Другата, която идва. Да, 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 ще е друга молитвена група. Друга молитвена група, да, те ще си са. Ако може към 6.15 да свършим. Тези... Е, сега казвам поне до 6.15. Тази арменската.
Не, не, от православните. Епископ Христо Писаров. А, Христо Писаров. Да. А, на това място ще трябва да свършим до 18 и 15. До 18 ще свършим. Не, не, само за другата. Но. Само за една събота. Добре. Нема проблем. До 18 да свършим, но това трябва да почне. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в дома ми брат Джерджин. Брата и сестри, синът на сестра Русица Ангел го освобождават от работа. Да се помолим Бог да му намери подходяща работа според неговата воля. Да го изцери от гастрита и да му помогне да стои далеч от хазартните игри. Да го освободи от хазарта, както го е освободили от цигарите сестра Розалия. А брат Ангел Чо, ходи ли на църква? Не, ходи на тази, на католическата църква. Добре, няма проблем. Ходи на група там, която се занимава с отказване от хазарта. Няма проблем, да, добре. А, брати и сестри, да се помолим за Коста. Бог да се смили за него и семейството му и да му помогне да не тегли кредити. А това няма как да му помогне. Не отиваш в банката, не теглиш кредити и нямаш проблем. Как да му помогне? Ами, за това да може да си плати каквото трябва плати, да не ама, какво си плати? То това са номерата на банките. Не може да си платиш кредита и те му казват. Вземи по-голем кредит, върни стария и ние ти удължаваме с 5 месеца отново. И ти взимаш новия кредит, плаваш стария и така ставаш роб за цял живот. Това е, ние колко пъти говорим и тук от Авон. Който взима кредит, става роб на кредитора. Който става заем, взима роб на заемодавец. Роб става слуга на заемодавец. Това им е задачата на тия заемодавци. Нали от това печела? Нали от това печела тия банки? От такива, нали, си взима кредит, взима и се зароби цял живот. Става роб на кредитор. И ние го говорим, обаче няма кой да слуша. Хората викат, аз сега ще взема друг кредит, ще си покрия. И си покриеш и пак ставаш роб. Да се помолим за Елена. Бог да й подари душе спасително покаяние. Благодаря ви. Благодаря от Бога. Това е Елена от Пловдив? Не. А? Тук е от София. А, от София. Това е някоя друга Елена. Брата и сестри, моля ви, помолете се за синовете ми Петър и Огнян, а също и за Люба. Господ да ги пази от зло. Благодаря, сестра Мария. Амин. Пази ги, Господи, от всякакво зло. Да се помолим за Благовест, за възстановяване след операция. Благодаря ви. Милост за Благовест, за да е Благовест, значи неговите роднини са вярващи. Да се помолим и за Явор, Радка, Красимира, Доротея, детенцето на Красимира, съпруга на Красимира. Да се молим за неизрастите Теодора, Мариана и Кирчо. Да се молим за брат Павел и сестра му Теодора. А и за съпругата му, ние не се молим за съпругата му, а трябва. За брат Георги, Теменушка, Павел, съпругата на Павел, Ралица и Петя. За Анна, Теодор и Кери. За Мирослав, Германия. За Таня, Стоян и Даниел. За Васил, Цеска, Иво, Антуанет, Светелина и децата й. За Панталей, Теменушка и Христо. За Юлия, сестра Юлия от Плевен, за високо кръвно да се нормализира. За и брат Юлий от Благоевград да го пази от изкушение и съблазни. Юлий, какво стана с... Ще отиваш ти на хубавата работа. Предлага му се много хубава работа, около 3000 лева заплата на месец. Вие разбирате ли, Коста? Когато дойде такова предложение, с
Спирай. Замисли се. Замисли се. Но е много трудно. Неговите роднини сега ще кажат, ето, видяли, баща ми викаше на сестра ми. Абе, ти си имаше много хубава работа. Сестра ми работеше редактор в Радио София. Аз работех в завод 6 септември, бригадир на противния участък и често отивах командировка в чужбина. Кой ви научи да вярвате в Бога, за да ви уволнат и двамата? И сестра ми казала, ти, какво? И ти не научи, бе, тата. Е как? Е как? Седнеш в колата, прекърсиш се и викаш, хайде Боже пред мене, а аз по тебе. Той, е да, ама 40 години съм карал кола, драскотина, не съм драснал кола. Ти ни научи. Ние гледаме от тебе, идва Рождество Христово, празнуваме Рождество. Идва Възкресение, празнуваме Възкресение. И така децата гледат. Децата гледат за това. Имайте предвид, синовете и дъщерите ви наблюдават. Те ви наблюдават. Идва една моя племеничка и казва, викам, Ине, какво станаме? Ти, кой ти благовестно? Как повярвам? И вика ти, аз не съм говорил с теб, а ти говориш ли с баба ми? Аз бех малко момиченце. И ти с баба ми се препираше и говорихте. А баба ми задаваше въпроси, такива, нали, говорим и за тия, за екстрасенсите, за какви беха тия другите ясновици, за не знам какви, и ние спориме, а тя си играе там и слуша, и слуша. И слушат. Децата манички, но слушат. Да знаете, че дечицата ви слушат какво говорите. И като кажа, има ли го, нема ли го? Аз съм го чувал това, когато родители казват пред децата. Абе, Петре, има ли го, него не се знае. Има ли го, нема. Абе, има го, бе, хора. Като затвориш очи, ще видиш, че го има. Ма ще бъде късно. Тогава ще видиш, че го има. Аз съм сигурен, че го има. И така, продължаваме. Панталей, Юлия. Юли. Юлиан. Едислав. Черен дроб. Болен черен дроб. Брат Димчо. Гергана, Ваня, Димитър, Красимир и съпругата му. Петър, Елмира. Ростислав, Ваня и Румен. Данаил, Таня. Кристина, Иван, Къна, още един Иван, Антонио, Елия, Тодор и Лили, брат Евгений, Верка, Симеон, Първолета и Димитър, Нора, освобождаване и изцеляване от всякакви проблеми, Мария, Зарко, дъщеря, зет и внучка, Фиданка, страхове, депресия и немощ. Кристина, 12 годишна, 4 диоптра, късогледство. Изабела, 13 годишна, 7 диоптра, от град Русе. Да се молим за тия дечица, да им се оправи зрението. Гергин, да се махне тая смрад от апартамента му. Ние ходихме с брат Димчо. Не усетихме никаква миризма, никаква смрад. Но според мен това е някакво демонично присъствие. Той каза, че през нощта усеща тая смрад или пък умишлено му се пуска от някъде. За Майя, майката на Марко, за Мария, Бойка, Ели, Весела, Кристина, за работа, за Йоанита и Снежанка и брат Петко от Англия, за Виолета, за покаяние, за Милка, 50 годишна, за духовно обладана. Кристина, духовно обладана. Снежанка, не е Снежанка, Степка, лепхимия, сестра Розалия и дома им. Моля ви се, застъпайте се сериозно за сестра Розалия и тоя дом и всички подобни, още на бележки.
Да се помолим и за Манол и Светла от Шумен. Те са християни, но са в беда. Нямат работа и са болни. Бог да ги помилва и да им помогне. Ето моменти, за които трябва да се молиме и да им помогне на такива хора сега около Рождество. Ако имате около вас гладни, бедни, нахранете ги, напойте ги, помогнете им. Сега тук искам да обърна внимание на това, че протестантите против козунаците обаче грешат, защото Библията има стихове, в които казва на празниците яще сладък хляб. А козунака е сладък хляб. Така че заблуждават. А чакаме и сестра Сонка в болница, има какво става? Тежкото и мина, но я държат още в нея и изписват, защото последици от пневмония не се е изчистила още. Очиства се от пневмония. Да. Продължаваме на страцонка, аз в другия списък, понеже имам още един списък там с болните, за които да се молим Господ да ги пази. Брат Христо, прочети ги още, брати и сестри. За три възрастни сестри. Лилиана над 85 години, Павлина над 65, една сестра в София над 77, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. За брат Веско, за неговия баща, Илия, който е по-злее, ту, стомах, ту, забравяне, ту, не знам точно, и майко му, сестра Йоланта, а самия той също изповеда, че има нужда от някакво освобождение, за здраве, сили и спасение. За брат Петър Чекъл го споменяваме за милост, за сестра Христина, майката на брат Жоро. За сестра Круша, за сестра Петка, за здрави сили, защита и спасение на домовете. Брат Здравко от Кюстендил, сега като идва за сами се обади, той е по-добре. Молет се каза за... Кой? Има един брат Здравко от Кюстендил, познат на сестра Фиданка. Каза, аз съм по-добре, ще дойда някаква събота, някой вторник, питаме къде е това точно Сточна гара, питаме тук, да аз ще му изпратя там съобщение с карта, да може да дойде, което желая, но каза, моле за страх Фиданка, защото тя като самичка нещо за страх е било от това, не можах да го разбера по телефона, но каза, тя... Тя претърпя някаква операция. След тази операция, от стомашна, изпадна в някакви страхове. Но, нали, обажда ми се от време на време, обаче аз си казвам, не може да се отделиш от Господа и на църква. Вика, трудно ми е, не мога да отида на църква. Трябва да ходи на църква. Трябва да се чете Божието Слово. Защото задачата на дявола е първо да ни отдели от църква. Тоя пастир не ми хареса. Тоя свещеник пуши цигари. Оня не знам какво прави. И намираме начин да се отделим от църквата. Това е задачата на дявола да ни отдели от църквата. А после ще ни намери други компании. И другата компания, ще седиме в тази компания. И за да ни приемат другите, те ще изговорят някаква хула против нашия Господ, ще се подиграят и ние се правим на разсеяни и ставаме съучастници. И Святия Дух ни изощава и лека по лека ние отиваме в света. Затова лош пастир, лош свещеник, отивай на църква, не отиваш за него, отиваш заради Господ. Защо? Защото общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Не знам как става, но аз го вярвам, че ни очиства от всеки грех. Затова Фиданка се отърпна от църква. Моля ви се, ако и други, които ги предлагат тук, и те се отърпнали от църква, затова питам за ангел, затова питам за Йонка. На техната това... Може ли да кажа нещо? Кажи. За Йонка? Йонка каза, че много често вече ходи на църква, обръща се към Господ Исус Христос,
но има проблеми в работата. Една която колежка, която е обърнала всички там колеги срещу Йонка. Срещу Йонка. Явно Ама е... той е така, той е така. А тя трябва всички тия колеги да ги почита и да ги уважава. Много е трудно. Но дали ходи в католическа, дали в православна, дали в адвентна, ходиш и слушаш Слово Божие. Но ние сме задължени да кажем къде се отклонява хората, къде не приема. Не се приема кръщение със Святия Дух в 90% от църкви. Не се приема. Но там пък, където се приема кръщение със Святия Дух, там пък се вършат други неща. Проповядва се за братята и сестрите на Исус, че ги е родил Дева Мария. Още по-голем грех. Е, но... трябва ли да ходиш на такава църква, като са... Моля? Трябва ли да се ходи на такава църква, където се проповядва? Трябва и да му се каже на този човек. И той, ако не, ти... и той, ако не се съгласи с теб, ако не става, се съгласи, да. Казваш, че съм от кръста ти и втупам си краката. И после виж, какво се случва. А ние ги търпиме, за да не, да не ни изгонят. Търпиме ги, за да може да, да, ни, да ни уважават. И да брат Петре, брат Петре, един брат пастир и пратил някакви пари. Аз не знам такова от себе. Те пика много хората хулят, но и много хората уважават. Много хората почитат и уважават. И аз ти пращам тия пари, по една сестра, някаква малка сума, семе уважение. И като ги праща тия пари на мене, нали, аз да си купа нещо с тия пари за негово здраве, да посее той уважение и другите и него да го уважават като мене. Нека за да те уважават и трябва да говориш истината. Ама като говориш истината, ще те хулят. Е, нищо уважават, а другите ще хулят. Не е верно така. Той е Петър Лояк, ти ги говори, той е православен. Той е какъв беше консерватор. Той говори, пази Стария Завет. Има Слово Божие, Стария Завет, има неща, които няма да ги спазваме. Това са церемониалния закон. Ние не принасяме жертви. Исус един път завинаги ги принесем в жертва. Но другите неща, не кради, не лъжи, не убивай, не лъже свидетелства и те стоят. Ама това е закона. Еми закона е, да. И убийците ще горят в огнето езеро. И прелюбодейците ще горят в огнето езеро, ако не се покаят. Лъже свидетелите ще горят в огнето езеро, ако не се покаят. Ама ние сме християни. И християни, ама Исус какво казва? Махайте се от мен. Вие, които вършихте какво? Беззаконие. Които нарушавахте закона. Махнете се, не ви познават. Това е истината. Абе закона е закован вика на кръста. Така ли? Закован е на кръста, закован е церемониалния закон. А не лъжи, не убивай си, остава. И убийците и лъжците отидат в затвора. Аз съм ходил в затворите и знам. 20 години осъден, 15 години, 10 години осъден. Защо си там? Защо си там? А ти отгоре пак викаха едни там затворени за дреше, о, убийците станали християни, защото те ме придържават тия, които са по 20 години затвор, от там избора. О, и аз се спрех, ей, вие там за дрешетките, светци ли сте? Защо сте там, бе? И те млъкнаха. Какво правите там за дрешетките? Нали закона е разпадат на кръста, а те? Какво правят там? Крали, убивали, лъгали, лъже свидетелите и затова са там. Казай, брат. За брат Александър и съпругата му от Горна Оряховица за здраве и за защита на дома. Свещеник Димитре праща поздрави още миналата седмица на църквата на събранието. Очите му се възстановяват, но все пак има нужда. Слава на Бога, пак ще се бори. Аз съм светил напоследък за него, за очите му. Викам, Господи, ти от време на време, моите очи, ту гледам без очила, ту гледам с очила, ама така е, сега благодаря на Бога. На 88 години да гледам без очила, казвам. И за защита, за служението му, там той со човека изповедва, вика, бе, тоя народ не иска да вярва, бе, църквата празна, а пък той си води служението.
службите си ги води, как там по книгите ги пише. Както трябва. И ги записва, ги кача в интернет. И моят мъка, че народа не иска да върви, какво да правим сега. Вярата, тя е от, тя е от Бога, ама е от човека да я приеме. Така е, обаче има нещо, което той, то не зависи сигурно само от него. Има решение на Вселенски събор в района на църквата, в двора на църквата, да не се продава алкохол. Затворено е това. Това ви го знам. Да, сега от МОР 19 е затворено. Да, поради това. Да, да. И сега дали му се съдба, че не може да се отвори до заведението. Затворено, не приема. Не приема, добре. Защото тук гледам... Защото аз без да го питам, да не го наскъпвам. Лозенец, много хвали тая църква, свещениците са много добри, Бог да ги благослови, много хубаво проповядат, обаче в двора на църквата си направиха ресторант. Това е забранено с вселенска заповед. В двора на църквата да не се продава никакъв алкохол. Обаче не се спазва и затова има проблеми. Добре, се молим за свещени. Димитър, той Димитър, Бог да го попълва. В интернет съм узбъркали името Димитри, аз му мисля, че е Димитър, викам кой да прави. Той е Димитър. Споменаваме, казва Димитър съм. Така, за Стар Иванка, брат, ради ти е говорил, тук и тя също имаше... Болотня очите. Сестра Иванка много е болот очите. Много настоява да дойдат вече, обаче аз им казах, тук е студено, предвид, че е студеничко, сега казаха метеоролозите, след 2-3 дена пак ще вали сняг. Аз си отидах миналата седмица на село, горе Балкана, снега почти, почти е изчезна. И ми видиш също. А? И ми видиш. Почти и изчезна. И сега вчера като отидах, снега си го има отново. На Витоша не имаше снег, имаше само горе повърх. Цела Витоша пак е в сняг. И сега се очаква след 2 дена пак да вали сняг. Казвам... Ще се молим Господа го обърне на дъжд. Е, да го ще се молим, ама като е 0 градуса. Медоедонците ще казват или Господ ще каже? Господ ще каже. Един мъж, Алеш от Португалия, ме е търсъвно можах да говоря, но това е за защита и освобождение, защита на освобождението, което получил преди време, той е към православната църква. Сестра Галя Свеченко също за здраве, защита и дома. Ти спомена за брат Петко и домът му. Брат Тодор Петко, тук ли е? Той спомена обикновено дали връзка с брат и отцар от Германия. За тези хора, наши брати и сестри, здраве, сили и защита на дома. И споменаваме пак сестра Елена от Пловдив, която нямам, не ви е писала за рака, как се върва, но вече направила така, че Господ да го махне отново. И независимо, че метроза казва това, това, ние благодарим на Бога за милостта ми, за милостта му, че нямаше толкова големи студови мраз през тази година. Дай Боже за напред. Амин. Да бъде неговата воля, не студ и мраз, а да има дъжд и плодородие за подходящи природно-климатични условия, за да има достатъчно хляб, за да чувства поле за сиромаса, тогава и за нашите има. Молим Господ да подари покаяние на нашия окаян народ, да освободи България в духа на Антихриста, амин, да бъде равнопоставено това лъже, тази лъже религия атеизъм с истинската религия християнство, както е направил светия цар император Константин Велики. Казал край християнството наравно с езичеството, да видим кой ще е. И вижда се кой е страна после. И да молим също така за защита на беззащитните, Господ да обърне сърцата на тия управници, както ти един път се моли, или не като представя да наказва с тия глупави управници, защото ние си го заслужаваме, а по милост да го направи, да ви даде страх Господен и милост към сиромасите. Друг, има ли? Не, кажи стара Розали. Може ли да се помолиме за моята братовчетка и съпруга и Алис и Пол, да може Господ да ликвидира тези последствия от ковида, който изкараха. От ковида. Имат още последствия. Тя в раменете, той краката и кръста. Бог да ги изцери.
Има много хора, които носят тия последствия. Кажи, брат Кирил. Някой знае ли нещо за Димитър Ярчев? Кой? За Димитър Ярчев. Някой знае ли нещо? Абе, търся го по телефона, обаче винаги ми дава свободно и никой не се обажда. И при мен е така. Не се обажда. Той ми е звънкал, обаче скоро не ми е звънял. Да не е заминал някъде, да не е отишъл. Дига, няма никаква връзка с теб. Пак трябва да го потърсим. Да го потърсим и да се даваме къде. За милост. А, можем и да се молим и за него. Ако е жив, ако е болен, ма защо той не се обажда? Това, което ви казах преди малко. Хората лека по лека се отклоняват от църквата. Един път, два пъти, пет пъти и почва да не му се ходи на църква. Идва друга компания, там му е по-интересно. Ти си най-хубавият човек, ти си хубаво момче, ти си хубаво момиче. Айде там в другите компании. Това е... Бъдете сигурно, че това е тактиката и стратегията на дяволът. Да отлъчи една овчица, едно агънце, да го прати там в света и там да го погуби. Това е тактиката и стратегията на дяволът. Не ми се ходи, там един брат е казал на майка си, питай брат Петър, защо не ми се ходи там на църква. Ходи, не ходи, тръгваш и отиваш. Защо? Защото като дойдеш тук, може да получиш изобличение, ама ще получи и насърчение. Без да знаеш какво става. Защото ще се освободиш, ще се очистиш. Това, което правиха израелтяните, разбира се, аз ви прочетих за това очистване, те не трябва да ядат от пасхата, докато не се очистят. Ако са ходили по гробищата, ако са пипали мъртвец, трябва да се измият с чиста вода, докато зайде слънцето, да не вкусват от пасхата. Но ако вкусат, да не оставят до сутринта от пасхата. И други неща. И ние също трябва да внимаваме. Сгрешил си, препанал си се, паднал си. Ставай! Дигай се, ставай! Защото е писано, праведният падне и се изправи. Нечестивия пада и не става. Той като падне и там залети. Да се молим и за Бог да го освободи ангел от хазарта. Това е демон, това е бяс, това не е играчка. Нали, е с Панталей. Панталей ми прави забележка, вика, алкохола е елемент, спирт. Алкохол, спирт. Ама има дух на алкохол. Как се казва този дух? Спиритизъм. Има дух на алкохол. Има дух на никотин. Аз съм слушал такива, които са вързани от цигари. Абе, как може, вика те това, тоя, вика, тая шума да ме държи роб цел живот. Колко цигари кутии съм покъсал, фърлил съм, ритал съм и не мога да се освобода. Вързан съм с веригите на никотин. Вързал съм с веригите на алкохол. Има ли кой да те отвържи? Има, Исус. Исус е, освободи ме. И той ще освободи. Кажи, Страно Зай. Стел въпрос за ангел, че той има шанс да отиде пак отново в Слънчев бряг. И там се притеснява сестра Росица, защото там ще е самотен, няма да го има майка му, сестра му. И може пак да тръгне по тия заведения. И да по хазартите. За това. Добре. Обещах на един брат от Вършец. Вършец? Да, много е зле. Кожа и кокали е станало, страдал от едно заболяване цялото му тяло от артрит. Как се казва, знаеш? Пепи. Пепи? Да. Добре. Той е идвал, идвал е на Бури на Ливада. Не знам, един път или два пъти или и два там. Добре. Да. Той е болен от... Артрит. Артрит. Артрит на костите, ужас. Да. Много боли. Но Господ може да го и цели.
Понеже Варшес там са белодробно, болни, нали? Добре, да се изправи, че времето лети. Господи Исусе, Ти знаеш всичко, всички тия хора, които ги споменахме. Ние вярваме, че нашите думи се записват някъде в космоса, в Вселената. Всичко, което сме прочели, аз, брат Христос, сестра Розалия, другите, които предложих, всичко това стои пред Тебе. И ние Те молим за всички тия люди, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцелиш, които са за изцелени, които са за изобличение, изобличавай, които са за насърчение, насърчавай, които са за изцеление, изцелявай, Господи, които са за спасение, спасявай, които са за освобождение от пороци, освобождавай, Господи, смили се за тях. Помилвай ни, Господи, и сега Те молим, души святи, и дойди в името на Исус и мини от човек на човек, от глава на глава, от сърце на сърце и изпълни ни с силата си. Амин. Нека Твоята сила да премине от космите на главите ни до ногтите на краката ни. Амин. Твоята сила да премине и да изцери телата ни, душите ни, духовете ни. Алилуя! Изцелявай, Господи! Слава да бъде на името Ти! Исусе, Ти си възкресението и живота. По Твоята заповед се появи кръв в тялото на Лазар. Появи се живот, появи се дух и той беше възкресен и оживен, както казват учените. Но ние вярваме, че ще дойде време, когато нашите тела в миг на око ще се променят. Мъртвите ще чуят гласа Ти и ще се изправят, защото Ти си мощен и силен. Ние не можем да си представим Твоето величие. Милиарди и милиарди човеци, които са живяли на тая земя, ще чуят гласа Ти и всички до един, без изключение. До един! Ще се изправиме пред Теб и всеки ще отговаря за делата си, които са вършили добро, ще възкръснат за благословение, които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. Но Ти ни дава шанс сега за всичките ни злини, които сме извършили, да се покаяме, да дойдем пред Тебе и да Те помолиме. Измий ни с кръвта си. И прости ни всички грехове, неправди, беззакони и пороци, които извършихме съзнателно или несъзнателно. Ние от сърце прощаваме на всички човеци, които са съгрешавали против нас, били те живи или мъртви. Молим Ти и Ти да им простиш. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Господи, опази страната ни и народа ни. Благодарим Ти за здравето, за силите, за въздуха, за водата. Ето чух с нощи по телевизията, че в някакъв град в Украина умират хората поради липса на вода. Благодарим Ти, Господи, и че в България има достатъчно вода. Алилуя! Слава да бъде на името Ти за храната, за облеклото, за всичко Ти благодариме. Ние Те молиме, вразумявай, Господи, и благославяй пастирите, проповедниците, свещениците, владиците, патриарха, благославяй премиера и работещите в премиерството. Благославяй, Господи, всички Твои люди, моля Те, вразумявай, и депутатите, молим Те, вразумявай министрите, Господи, пази ги, да не се обличат, да не лъмтат за много пари, да не лъмтат за слава. И молим Те, Господи, за нашите брати и сестри в Украина и Русия. Господи, там се избиват братя и ние Те молим,
Благослови нашите братя в Русия и сестри. Благослови нашите брата и сестри в Украина. И особено те молим, Господи, за младите момичета, които научаваме, че ги изнасилват масово Украина. Ние те молим, Господи, да спреш това безумие на руснаците, защото ще навлечат на главите си страшно проклятие. Ние те молим да ги вразумиш тия управници, да седнат на масата, да се разберат. И вярваме, и молиме да спре това безумие в Украина. Алилуя! Господи, вразуми ги да спре това брато убийство. Помилвай ни, Господи, и на нас ни дай да не взимаме страна, да не съдиме, да не обвиняваме, да не оправдаваме убийци и престъпници, да не се набъркваме там, където не ни е работата. Молиме те, пази ни, Господи, да не навлечем проклятие върху себе си и домовете си. Молиме те, опази България от война. Опази България от катастрофални земетресения, бури, наводнения, между особици. Опази ни, Господи, от горещини, слава от пожари. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, помогни ни да посрещнем с радост Твоето възкресение, което целият свят ще празнува и ще си спомним за Твоята смърт през идващата седмица, за Твоята мъка, за Твоите страдания, за Твоите болки на кръста, на Голгота, за това, че Ти страда заради нас. Ти умря, за да живеем и ние. Благодарим и Ти за живота, който ни подаряваш. Благодарим и Ти за всеки ден и всяка година и всеки миг. Благодарим и Ти за вечния живот, който Ти си изработил за мен и за всички мои братя и сестри от всички православни католически евангелски църкви. Слава да бъде на името Ти! Господи, помогни ни да живееме като сродници, не като врагове, но като сродници да живееме, да се почитаме и да се обичаме. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата Отче святи и праведни, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Но преди това те молим и за сестра Цонка, която е в болница и цария от бронхоплемонията. Молиме Те за Степка и цария от раковото образование. Молиме Те за тежко болните. Изцери ги от тежките заболявания. Възстанови ги, за да прославят името Ти. И сега, в името на Отца, Сина и Светия Дух, стоиме пред Теб, Отче святи и праведни, и Те молим, и чуй нашите немощни молитви. Чуй тази молитва, с която Твоя Син, Господ Исус Христос, ни научи да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца,
и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Светаго Господа животворящия който от Отца изхожда когото се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и споглядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот от вечния век. Амин. За трек. Господи, издигам тези дрехи пред Твоето присъствие и Те моля, благослови ги, освети ги, освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато осветените дрехи бъдат поставени върху телата на болните, като се съединяваме с Божия Дух в името на Отца, Сина и Светия Дух ми заповядваме болестни духове. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души. Амин. Айде, брат Христос. Ако имате видение, откровение, я казвам. Когато призова Светия Дух да слиза, и като почна на всяко там изцели, изцели да вълне от благодат се, както аз ги чувствам. Брат Христо усетил присъствието на Святия Дух. Сега като говориш, може да чувствам. Така, и аз го усетих, и вие сте го усетили. Вярвайте, че е тук, между нас. Отдеве, като говориш ти няколко, преди го каза, и Паша го каза, ще да не взимаме страна там, да убийци от едната и другата страна. Да. И си спомених думите на брат Димитър Полича, царство му небесно. Избягвайте да правите или казвате квалификации. Тоест да казвате, той е такъв, он е ли точно. Да коментирате и да кажа, тия са такива, ония са инакти. Да, съм го чувал по-моя път. Това не е наша работа. Дали са такива? Не може да са такива, но аз като го кажа, сам съдя. А, не искам да съм съдя. Има такива стихове, в които казва Господ е подготвил бурята, земетърца, вулкана, той ги е подготвил за времето на наказанието. И това е негова работа и ние ще може да кълнеме и да викаме това да е проклет, то не дай. Слава Богу, то път спомена управниците ли, по-точно депутатите, от които зависи и така ми се казва, да се научат да не да кръв, те правят законите, да създават праведни закони съобразно праведната, съобразно Божията правда. Това има много неправени закони. Дали, да се научат, не... обаче те не могат да случат, трябва първата година, втора главата на до пет, не се молим Господ да ги научи. Сънувах сън, че идват при мене депутатите и казват какво да правим. Бъдете единни. Ако не сте единни, загубили сте. Има една приказка за болниците, ама ако има лекари, да не ми си сърдат, защото се оказа, че на един мой брат учен, жена му е лекарка, искала да се срещне с мене. Чували сте тая приказка, нали? Лекарите се карат, сестрите се докарват, санитарките прости, а болните Бог да ги прости. Така че това става сега в депутатите. Само се карат, само се разправят и сега някой ми каза,
А по всичко личи ще има демонтаж на Народното събрание. Демонтаж. Нали? Ще има нови партии. Всеки си прави партии. Бившия такъв служебен министър прави партия. Този сега министър и председател, и той прави партия. И всеки прави партия. Чакам сега брат Христо да направи партия. И някой друг да прави партия. И стига с тия партии. Знаете ли кога България е била най-добре? 300 партии. Когато цар Борис се забранил партиите, България е била на четвърто место, трето, четвърто место на стандарт в Европа. Когато са били забрани всички партии и всеки се е гледал работа. И всеки се е гледал, и баща ми казваше, работа имаше колко искаш. Имаш ли стоя, ако искаш на две места да работиш. И той е работил на две места. На едното место работи като ковач, вечерно време работи като таксиметров шофьор. И натрупал пари, и вика, натрупах пари, тама да купа един апартамент, те смениха парите и те изгореха. И видях, че не трябва да се работи по две смени, да се преработи. Така че, карината. Сестра Псонка, не е ясно, ще го кажа, някаква птица я виждам така отдалече в профил, така и ни извиди крила, ама не мога да разбера каква е. Птица някаква. Птица. И за дрехите, към края на молитва съм едно храстче. Здравица, ма още не е цъфнало. Храстче, здравица. Здравче. Дрехите да го приемат с вяра. Когато им занесете дрехите, когато ги слагате, кажете, Господи, благодаря ти, че показваш милост към мен. И ми даваш тая осветена дреха да я облача. Приеми го с вяра и Святия Дух ще дойде върху теб. Ако кажеш, абе, мани е тази дреха, нали ни слагахме и преди от тия дрехи, няма да се получи. Без вяра, колко и да осветена една дреха, няма да стане. Защото това освещение действа само чрез вяра. Само чрез вяра. Сега аз съм ви казвал това пример, извинявай пач. Тяло Поп отишъл на Кажелък, на Божи гроб. Имало много тежко болен човек в село. И той ми казал, дедо Попе, моля ти се, ако ми донесеш една треска от Христовия кръст, вика там, аз вика ще оздравея. И дядо Поп отишъл на Божи гроб, обаче то няма там Христов кръст, ali, кръста го няма. Какво да каже на този тежко болен човек, като минава там по мостчето в селото, отрезал една треска от моста там, където била тръжката на моста и я сложил в една така хартийка, и болния и да предам. Тело Попе, донесе ли ми треска? Донесох ти чадо, донесох ти, ето ти треската. Взима човека треската, сара се си вкъщи, взима една парица вода, слага треската в водата и казва, Господи Исусе, благодаря ти, че ти обрана Голгота на кръста, за да мога аз да живея. Сега освети тая вода. Та като пия от нея, то оздравя. Бил тежко болният човек, от нея излечива болест и оздравял. И отива предал път, да си жив и здрав, дедо Попе, Бог ме изцери. А, изцери. Абе, изцери ме, бе. Благодаря ти за треската. А чакаме, каква треска? А ти нали ми донеси от Божи гроб треска? Вярата. Вярата го изцери. Освети тая вода. И Бог я освещава. Защото го прави с вяра, уверен е, че Господ ще освети тая вода. Затова не дейте така евангелистите малко от високо да гледате неосветената вода. Не дейте да гледате, защото всичко се освещава чрез оне, който обитава. И от една глътка светена вода може да се оправиш. Имаше на Кръстова гора, там се наредили една опашка, може би 100-200 души. И едно кладенче, откъдето вярват,
нали, че там некъде е заровена частица от Христовия кръст, на Кръстова гора. Да. И там от едно кладенче тече вода. И тая водичка, който пие от нея, ако има проблеми с очите, се оправят очите. И Бойка, нашата Бойка, малко по така агресивна, нахална, абе тук има един брат, има проблеми с очите, аз имах проблеми с очите. Може ли да му налеем малко тая вода? Може, да, айде, иди. Дале малко вода, донеси ми там, ние седиме на поляната. И аз си наплисках очите, пинах от водата и като погледнах хоризонта, пошах да виждам. Ето сега и виждам, че там е сочило. Аз съм го изживял. Ма това аз съм го видял. А, водата ти. А не е водата, Господ ми си. Ама, ако го бех приял... Тия православни тук верват разни глупости. Щех ли да ми се оправят очи? Не. Нема да се оправят. Коя година беше това, брат Петър? Кое? Коя година беше това? Е, не помна. 2000. Абе, и ти беше, но изпахме в шумата с тебе. Когато бяхме заедно? Е, заедно бяхме. Тогава, Бойка ми донесе от там. Абе, очите ми, аз ми дек, че нещо стара с очите. Тогава и аз получих изцеление. А, ето. Не него ден, обаче 2-3 дни след него... Ето, ще ходят на Кръстова гора там. Ето го, той е получил изцеление също. Ние ходихме на Кръстова гора 2003 година. Е, не помня, Панчо, аз съм не си вода, така дневник. Това е хубаво да си води дневник. 2003 година беше. Коя? 2003 година. 2003 година. До сега сме още малко 10 години. 18 години. Когато вдигна бележките с проблемите, се появи един бял глава. Вярвайте, вашите бележки са пред престола на Бога. Ама брат Петре, ти не прочете моите бележки. Абе не бой се, бе, сестро. Много изненади. Когато се молихме за различни видове болести. Виждам един скенер и Господ проверява духа, душата и тялото ни на скенер, за да ни изцерява. Когато се моли за покаяние, виждам едно огромно множество хора, които се молят. Така, за тези, които са извършили изнасилване на момичета, виждам множество бесилки с хора на тях. За братоубийствената война страшно нещо е да попаднеш в ръцете на живия Бог. И за дрехите виждам да гори една факла. Бог да ви благослови. Амин. Сега, понеже чуваме, че руските войници са извършили големи мерзости по селата, изнасилвали са млади момичета. Това са факти. Искам само да ви кажа за един случай в Долно Камарци. Трима мъже минават по полето зад Ботевград. И там едно момиче пасе една крава. Тоест 4 мъже са били. И тия трима мъже хващат това момиче и го изнасилва. Другия се опитва да ги спре и вика, бе, какво правите, бе? Луди ли сте, бе? Абе, не го правете, бе. И сега, брат, с него един му запушва устата, изнасилват го, качват се на каруците и се прибират. Момичето получава кръвоизлив и умира. Майка му идва в Долно Камарци, отива на площада, взима малко пръст, пърля към небето и казва: аз не мога да им отмъща, но ти им отмъсти, Господи, убиха дъщеря. Знаете ли какво стана? Аз съм свидетел. На първия изнасилвач му се ражда момиче, което е нямо.
Може би, защото той е запушвал устата на момичето да реви. Когато стана на годините на изнасилваното момиче, умря. И, роди му се момче. Когато стана на годините на изнасиленото момиче, се обеси, самоубийство. На втория изнасилвач му се роди момиче, това момче. Когато стана на годините на изнасилването, момиче го прегази влака в Долно Камарци. Роди му се второ дете. Той порасна, стана тракторист в стопанството, разболе се от рак и той умре. Умре и бащата, умре и майка. И къщата пустее, сега изглежда някой е купил от 20 години къща и пустееща там. Третия изнасилвач. Роди му се момиче. Когато стана на годините на изнасиленото момиче, започна да припада от епилепсия. Започна да припада от епилепсия. Заведоха я при Ванга. Тя им каза да, да я оженат и тогава ще се оправи. Това момиче обаче дойде на Пачо Киро, полисихме се и Господ я изцери. И тя започна работа. Започна работа. Голяма радост беше, епилепсията спря. Обаче започна работа в Столник и там в Столник хората правеха смески за крави, за такива, за кокошки. И вечерно време всички жени, които работили там, си пълнили чантите по един плик с смески за техните си кокошки. Тя не взимала, обаче един да е решила и тя да си вземе от смеските. И като слагала в плика, те мало се връща и тя пада там в смеските и се задушава, едва му са я спасили. Е, сега говорим и за кражбите. Какво е един пакет смески? Какво е? Ме нищо не. Обаче какво е? Ами грях е. Еми грях е, кражба. И тя започва отново да припада. И тогава я ожениха, нали, омъжиха, за да се изпълни, нали, съвета на Ванга. Омъжиха, тя започна още по-тежко да припада и намериха я убита. На пътя на шосето, и аз говорих с кмета, тогавашния кмет, той каза, загинала е при неизяснени обстоятелства. Вечерно време, некъде е била там по шосето и е ударила някаква кола, той дявола е бласнал там. Родимо се момче, порасна, стана малолетен престъпник и се самоуби. Това е резултата на тримата изнасилвачи. И на погребението на баща ми, там един от селяните, които познава хората, разказа пред хората там, ali, на погребението, казва, греха ще ви намери, греха е виновен. Обаче хората и кмета включително, и кмета казва, а! Те, вика, са избрали и са разболели, защото, вика, са ги зачевали пияни. Пияни ли са ги засивали? Всичките. Четвъртия мъж, който се е борил с тех, е викал, бе, не правете тази глупост, бе, не правете, бе. Той човек дожива до дълбока старост, до 90 години. А ония изнасилвачите си заминаха заедно от децата. Ето резултата от това и знае Господ, няма да търпи такова нещо. Правили са го и наши хора, и в България са го правили, и горко им на тия, които го вършат. Горко им, нали, Бог да ги помилва. Добре. Аз мога да кажа един сън, в четвъртък през нощта сънувах сън. Кажи. Сънувах сън, толкова беше страшно. Само да не е бомбардировки. Не по мандировки, че земята се вкамени. Цялата земя се вкамени. И хората, където стояха, нали, крещи.
християни на самата земя, краката им така са залепили, че не могат на никой на никой да помръдне на никъде. Обаче, едни пък от тях почнаха да са спокойни, че това няма да ги стигне, няма да стане такова нещо. И се събудих, не можах до края до часовника да ме напържаме. Не знам, за мен е ли това лично вкаменяване, защото я бях там. Много християни са се вкаменили за земята. Заземили са се. По-правилно е за земеница християни. И изобщо не се сещат да помислят за небето. Те мислят само за земята. Как да станат проспериращи християни? Как да станат милионери? Как да станат прославени артисти или такива естрадни певици или певачки там? Как да се прославят? Те за това мислят. А ти, сестро, и твоя дом трябва да помислите повече за небесните места. Ти се досещаш за какво ти говоря. Нали? Не мислете само за земното. Не мислете, така казва Словото. Не се занимавайте с тази земя. По-добре ми е, като си да на село, тия дни, нали, аз 4 месеца не съм ходил и телевизора не работи. Пускам го, край, няма сигнал, няма нищо. Слънцето пече, ръбчета пил, чвърт, има някакви чапки, пакосливи чапки, които по цял ден чвакат, а ми врякат. И съм си много добре. Иначе пускам телевизор, това казва така, така ли бе, уния бандити, тия па са такива, па тия и някакви. И тия тая информация ти излиза от едното ухо, от другото и главата ти става така. Съгласен съм с брат Дейвид Улкерсън. От екраните на телевизорите ще се напълнат домовете ви с неканени гости. С неканени гости. Той е казал така, он е казал иначе. И това идва в главата, он е казал така, он е казал еди какво. И забравяме какво каза Господ. Какво каза Господ? Какво каза? Мислете? А не за земното. А не за земното. И този сън е от Бога. Защото маса християни са заземени. Те са заземени. Обаждат ми се по телефона. Говорят. Може, 50 минути. Аз съм ги оставил да говорят по 50 минути. Прекъснат и 60 минути ни прекъсват. Една минута прекъсват. Нали? Нито дума за Господ. Нито една дума за Господ. Какви християни сте? Какви християни са тия брати и сестри? Даже съжалявам, особено някои сестри. Днеска готвих това, па заварих, па манчата загоре, па не, ама какво ме интересува манчата ти ми се. А не ме занимавай с твоите манджи. Кажи нещо. Имах, ето, това е сън. Разсъждавайте върху тия сънища. Господ ги дава. Да мислим, християните са заземени. Заземени са за земята. Мислете за горното. Как да мислим? Като прочетем една-две глави, като чуем една на тия хора, които са играли филма Исус или Страстите Христови. Вижте ги тия Страсти Христови. Погледнете ги. Плачете. Аз съм плакал на тия филми. Защо? Защото духът ти усеща тая жертва там на Голгота. Усеща жертва. И като излезеш там, разсъждаваш върху това, което е станало. И защо Господ са губили? Защо са губили? За мене. За мене грешника. За мое да имам вечен живот. Внимавайте. Една сутрин. Чувам ясен глас. Внимавайте да не изгубите душите си. За съжаление от този път, когато аз ви казах, нали, имах такъв обичай. А кой казваше,
един шамбак. Аз като се събудя, казва сутрин, като си отворя очите, казва: добро утро, святи души. Бенихим. Бенихим ли? Да. Добро утро, святи души. А аз казвам: Господи, благодаря ти, че ми подаряваш това утро. А от тогава спрех. А една сутрин казах: Господи, и чувам, тук съм, и аз се стъписах. И от тогава спрех да благодаря, че ми подарява това утро. Тук съм. Тук съм. И той е до нас, и той е тук. И иска да мислим, да говорим, да общуваме с него, да застанем на молитва. И така, да търсим това, което е горе, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Алилуя. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Алилуя. С родовете ни. Алилуя. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Алилуя. В град София. Алилуя. Цяла България. Алилуя. И по целия свят. Алилуя. От сега и до века. Алилуя. Амин. До нови срещи.